Господи, слава да бъде името Ти, не може да не се вълнуваме, когато хиляди хора загиват, и руснаци, и украинци. Информациите явно са или подсилени, или понижени, но едно знаеме, че там се пролива кръв. И затова Те молиме за мир в Украина, за мир в Русия, Господи. Молиме Те, смили се на тия народи, братски народи, избиват се братя. Господи, преследват разни парчащи идеи, фалшиви идеи. Ние Те молиме, Господи, яхнали са духа на лъже пророка и на антихриста, и той ще ги погуби. Задачата му е да ги погуби. Ние Те молиме, помогни, Господи, и ние да се свестиме, защото виждаме, че е настанало време разделно. Виждаме, че едни са за ваксините, други са против ваксините, едни са защита на Украина, други против Украина, и това разделение го върши не Ти, Господи, не го вършиш Ти, върши го врага, за да отдели и да погуби, да измами, да излъжи, да убие и да погуби. Това е неговата задача. А Ти дойде, за да донесеш живот, и да донесеш живот в изобилие. Амин. И затова Те молиме, Господи, на тия наши събрания донеси ни живот. Амин. Жива сила. Амин. Която идва от небето. Амин. Да посети всеки присъстващ. Амин. От темето на главата му до пръстите на ръцете и краката му да мине тази жива сила. И да оживи всеки присъстващ. И да ни простиш, Господи, защото сме одобрявали дела на убийци. И така сме станали съучастници на убийци. Одобрявали сме дела на грабители. И така сме станали съучастници на грабители. Одобрявали сме дела на престъпници. И така сме станали съучастници. Молиме Те, отричаме се от всички тия дела. Не одобряваме, осъждаме, отвърляме всички тия дела на нечестивците. Моля Те, Господи, да ни простиш. Отричаме се от греховете на родители, на прародители до десета рода. Молиме Те, Господи, отричаме се от греховете, неправдите, престъпленията на наши управници, Господи, които са продавали България. Ние Те молиме, Господи, да защити страната ни, да опази България от война, от земетресения, от бури, от наводнения, от морално разтление. Господи, молиме Те сега да благословиш всеки един от нас и всичките ни домове. Молиме Те за брат Илия Милано, благодариме Ти за неговото изцерение и Те молиме за съвършено изцерение на духа, душата и тялото му и на всички други наши брати и сестри, за които сме се молили. Помилвай ни, благослови ни, пази ни, Господи, и занапред да не грешим, да не се заплитаме в мрежите на духа на антихриста и на духа на лъже пророка. Господи, опази църквата си в чистота и святост, защото идваш много скоро. Благодарим Ти, Господи. Ето сега една сестра се обади от провинцията, некво страшно предупреждение и ме дадено, че идва нещо страшно за църквата, защото църквата спи. И особено жените, така е казано това, веро, че в това откровение самата тя ще дойде, ако ще Господ в събота да го разкаже. Молиме Те, Господи, благослови ни, помилвай ни, опази ни, защити ни, ръководи ни. Господи, в Твоите ръце си оставяме и живееме ли, умираме ли, да бъдеме Господни. На никаква цена отстъпление от Господ Исус Христос. Никакви антихристи, никакви лъже пророци да се махат от църквите. Господи, очисти църквата си от всеки лъже пророк и от всеки антихрист, който подвежда Твоите деца, подвежда Твоите агънца.
Господи, очисти църквата си, слава да бъде на името, разкрива и изобличава и всяко лъже пророчество, всяко лъжливо откровение, всяко откровение, което идва от земята, а не от небето, както от ми откри Господи чрез брат Димитър Куличев. Много от откровенията тук идват от земята, а не от небето. Моля те, Господи, дай ни мъдрост да различаваме Словото Ти, да различаваме Божия дух от лъжливия дух, от духа на лъжепророка, от духа на антихриста. Господи, опази домовете ни, опази църквите си в България. Молиме те, благослови нашите брати и сестри в Украина, нашите брати и сестри в Русия и по целия свят. И особено уния наши брата и сестри в Китай, в Северна Корея, където ги преследват и избиват, Господи. И там те нямат време да се разделят, но спасяват кожите си и тичат към Тебе. Молиме Те, не допускай такова преследване и унищожение в България. Милост, Господи. Църквите да бъдат мирни, да бъдат свободни. Да се проповядва чистото Божие Слово, слава да бъде на името Ти, поклон на святото Ти име. Молиме Те, Господи, благослови нас, домовете ни, роднините ни, благослови служителите си, свещениците, пастири, проповедници, евангелизатори, всички уния, които работят на Божията нива, поклон на святото Ти име. Амин. Се молеше за мира, така и дошли да върни. Обаче, когато спомена да различаваме духа на лъжи пророка, лъжите е още по-голямо. Господ ще ни даде възможност да различаваме лъжи пророки и лъжи учители. Амин. Да ги разкрива Господ, за да може да не вмъкват лъжи в църквите и да не заблуждават хората, защото ние се подмамваме и ставаме за паянковци и почваме да оправдаваме греха. И не си даваме сметка, че ще плащаме. Когато оправдаваме греха, ще плащаме. Кажи, Пандо, ще си имаш. Едно море развълнувано заради това, което стана. Това е обсъждане. Темпераментно обсъждане на проблемите море, в църквите. Едно развълнувано море. По развълнувано море имаше една песен. Знаете ли коя е? Сега цецка да нема, това ще дава тон. Душата ми разяжда, сърцето ме боли. Беден грешник без надежда, кой ще за мен да държи? О, Исусе, само в Тебе е спасението ми. Нямам друга де надежда, ако не помогнеш ти. Amen.
Святая не может
ще вербя. Єрусалим, Бог злато не очака, Ісус не грав удома. І всі чому постава на землята, на Еліна, потела в темніна. Както птица у нощ, так синявся дедо мой, так ясен сина мой, перетерся Боже мой. Казва, пеете ли грамотно. Стигнахме до 10 глава. И като повика 12-те си ученици, даде им власт над нечистите духове, да ги изгонят и да изцеляват всяка болест и всяка немощ. А имената на 20-те апостоли са тия. Първият Симон, наричан Петър, и Андрей, негов брат, Яков Заведеев и Йоан, негов брат, Филип и Вартоломей, Тома и Матей, Митър, Яков Алфеев и Леви, наречен Тадей,
Симон Канаит и Юда Искаротски, който го и предаде. Тия 12 души изпрати Исус и им заповяда, като каза: по път към езичници не ходете и в самарийски град не влизите, а отивайте най-вече при загубените овци на дома Израил. И като ходите, проповядвайте и казвайте, че се приближи Царството Небесно. Болни изцерявайте, прокажени очиствайте, мъртви възкресавайте, бесове изгонвайте, даром получите, даром давайте. Не дейте има ни злато, ни сребро, ни мед в поясите си, ни турба за път, ни две дрехи, нито обуща, нито яга, защото работникът заслужава своята прехрана. В който град или село влезете, разпитвайте и кой в него е достоен и там оставайте, докато си отидете. А кога влизате в някоя къща, поздравявайте и я казвайки: мир на тая къща. И ако къщата бъде достойна, вашият мир нека дойде върху нея. Ако ли не бъде достойна, вашия мир да се върне при вас. Ако пък някой не ви приеме и не послуша думите ви, нито като излизате от къщата или от оня град, оттърсете праха от нозете си. Истина ви казвам, по-леко ще бъде на земята Содомска и Гоморска в съдния ден, отколкото на оня град. Ето, аз ви пращам като овци посред вълци, и тъй бъдете мъдри като змии и незлобиви като гълъби. Пазете се от човеците, защото те ще ви предадат на съдилища и в синагогите ви ще ви бичуват и ще поведат пред управители и царе заради мене, за да свидетелствате пред тях и пред езичниците. И кога ви предадат, не се грижете как или що да говорите, защото в оня час ще ви бъде внушено какво да кажете. Защото не сте вие, които ще говорите, а духа на отца ми, който говори във вас, и ще предаде брата на смърт и баща чедо, и ще възстанат чеда против родителите си и ще ги умъртвят. И ще бъдете мразени от всички поради моето име, но който претърпи до край, ще бъде спасен. Амин. До тук. Така, Исус си избра 12 ученици. Съществува предание, няма го в словото, че когато Исус събрал 11-те си ученици, някои от апостолите дошли и казали: учителю, има един тук човек, който е по-учен от нас, ние сме прости рибари, той може да прави сметки, да държи касата така, да го приемиш и него. Исус отговори: аз знам кой съм избрал, но за да се избъдне писанието, ще ви послушам и ще го приема за мой ученик. И той ученик бил Юда Искариотски. И затова в това поучение съществува такъв съвет: никога не си избирайте приятели по чуждо внушение. Никога не се женете за жена по чуждо внушение. Никога не си избирайте мъж по чуждо внушение. Слушайте сърцето си. Слушайте сърцето. Послушайте сърцето. Но това е предание. Аз вярвам и изповядвам моята вяра, че така е било. Това, което Исус е казал, то не може да се наруши. И като ходите, проповядвайте и казвайте, че се приближи Царството Небесно. Болни изцерявайте, прокажени очиствайте, мъртви възкресавайте, бесове изгонвайте, даром получихте, даром давайте. Всички тия 12, двама по двама, апостол Петър и брат му Андрей, Яков Заведеев и брат му Йоан, на друга двойка и накрая Симон Канаит и Юда Искариотски също са отишли и са проповядвали Царството Божие. Те са били проповедници на Евангелие. И също и двамата, Симон Канаит и Юда Искариотски, са изцерявали болни, очиствали са прокажени, възкресявали са мъртви, изгонвали са бесове и така нататък. Вършили са тия дела.
Защото сега ние се впечатляваме много, ако някой некъде изгонва бесове и вече ние го дигаме в облаците, но всичките тия апостоли, Юда Искариотски, е изгонвал бесове, полагал е ръце, изцеравал е болни и така нататък. Какво е важно? Да помним думите на Исус. Който, помните ли, устои до край. Който устои до край, спасен ще бъде. Защото има много учители тук. Край. Ние сме спасени. Ние вземахме водно кръщение, течаща вода, с пълно потяпане, вече край. Ние сме спасени. Ние сме баптисти и вече сме спасени. И Юда Искариотски, ние проповядваме. Голям проповедник. И той е бил проповедник. И е проповядвал Царството Божие. Не е проповядвал друго, че Царството Божие. Не дейте взима ни злато, ни сребро, ни томет в поясите си. Не се запасявайте. Сега, ако отиваме да проповядваме в Северна Корея, ще трябва да си вземе пари за път, нали? Но ако отидеме в Бусманци, няма нужда от запасяване. И още нещо той казва, че какво трябва да правим, каквото ви сложат на тапетата яще, но в торбата ни слагат. И затова аз тук ви казвам, няма да донаса никакви храни. Защото имаше една сестра Зорка, някои вода може да я помнят, да я знаят. Тя имаше изцелителна дарба, тя беше жена от Самоков. Нейната дъщеря беше в Централния комитет на партията, нейният зет беше полковник от Държавна сигурност, но сестра Зорка имаше дарба на изцеление. И много хора са получили изцеления от различни заболявания при нея. Но по едно време сестра Зорка се прочуи с Софийска област, започнаха да я викат хората, тя започва да ходи по Герман, по Лозен, по Лозените ходеше често и оттам идваше с турби, с турбите и изведнъж дарбата спря. И тя се моли, няма и целене. Защо? Защото казва да не слагаме в турбата. Да не слагаме в турбата, да не слагаме в кисията, да не слагаме. Може ли да даваме дарения? Може ли? За Божието дом. Може, разбира се. Но ети елементарни неща, като не се спазват, Господ се отдърпа. Защото в човека идва желание. Ей, дано ми донесат още нещо, сега една турба. Сега това стана и с мене, да си изповядам. Като бех болен от брохоправия, зарът на телефона отдолу някой брат. Какво? Носа ти една турба. Каква турба, бе? Ами лимони и портокали, ти трябва да едеш лимони, трябва да едеш... И аз го пусна, на другия ден идва друг, некоя сестра. Бог да ги благослови, нали? Аз благодаря им, че са се сетили за мене, че са дошли. Ама аз имам, бе, оставете ме. Не, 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 не. Не, добре. Е, нали, аз не съм отишъл да ги взема, ама по едно време забелязах и викам, бе, шо не ми се води тоя Петър, брат Петър от Герман. Той от време на време ми се обажда, може и да дойде да те видя, вика, може. И като дойде, носи две турби с портокали, лимони, грозде, какво и не. И ми се доиска да дойде брат Петър. И казвам, а не, брат Петър, може да дойдеш, но без лимони, без портокали. Трябва да се научим и да ги спазваме тия неща. Да ги спазваме, защото иначе епископите се научават, съжалявам, че трябва да го кажа, но ние трябва да говорим истина. Има една книга за 50-ния съюз от Иван Зарев, пастир Иван Зарев. И той пише, по времето на Ангел Динов, Иван Зарев и особено при Диньо Желев, финансовото състояние на 50-ния съюз достигна финансови върхотили, не знам какви там. Не какви върхоти, много е пораснало финансовото състояние. И пастирите се живели на широко, на много хубаво, на широко, обаче по-натам не знаме какво стана. Един брат отива в дома на един пастир да му оправи радиоуредбата и като влезнал вътре и се очудил и той казал, какво се чудиш, че при мен всичко е лукс ли? Еми аз съм свикнал на лукс и не мога иначе. Това му го казва един евангелски пастир. Не може един апостол да свиква на лукс.
лукса не е за християните. Не. И така вървиме по-надолу, нали? Нещото, което също не прави. Когато влезете в един дом, казвайте мир на този дом. И ако сина или този, който живее в този дом е достоен, вашия мир ще дойде върху него. Това нещо е много важно, защото трябва да ви кажа, че в България има много народ, който няма мир. В моя блок, във всеки вход има по двама души, които нямат мир. И когато съдим, че седим и си говорим в колата, те минават по край нас и знаете как минават. Като дойдат до нас, оттам бегат. Бегат от нас. Защо? Нямат мир. Защото са обладани. Защото не искат да чуят. Във всеки вход има по двама такива. Нямат мир. Защо нямат мир? Защото са изпъдили княза на мира от домовете си. Изпъдили са. Един от моите началници там доведаха едно момче, Стефан, добро момче. Нема мир, нема спокойствие. Нощно време излиза и стои пред вратата на входа. И ме посреща, като закъснея, отваря ми вратата, обаче Стефан нема мир. И неговия чичо, не чичо, а вуйчо, той е на сестра му син, казва: трагедия. Моята сестра не може да издържа. И му купихме един апартамент тук да живее сам, да вика, да крещи, да прави какво иска, но да бъде сам, да не може. От време на време идват, посещават го, от време на време го карат в психиатрата, връщат го. Тези хора нямат мир. Защо? Защото са отишли техните родители или прародители, са отишли да търсят помощ от врага на Божия мир. От врага на мира. Амин. Тия хора са отишли да търсят помощ от господаря на войната, а не на мира. И обичат войната. Нали? И затова децата им са на това дередже. И внуците им са на това дередже. И е трагедия. И вместо в църквата отиват при врачката, отиват при ходжата. Ама голема част от ходжите се занимават с магиосничество. За съжаление, свидетели сме и на такива свещеници, с Димчо, сме свидетели, как се казваше? Милчо. Милчо. Отец Милчо, известен в Орландо, си свещеник. Седнахме в една сладкарница да пием по една кола. Той вика: заповядайте, момчета, аз ще ви почерпа, но Димчо познава дъщеря му и знае от дъщеря му, че нейният баща е магиосник. Нейният баща е свещеник и е магиосник. И той го пита: занимаваш ли с магии? Да, занимавам. И аз веднага му цитирам. Второ законие, 18 глава, 10 стих. Да не се намира такъв магиосник. Защото е гнусен пред лицето на Господа. Нямаш право да цитираш, вика, Божието Слово. Защо да нямам? Защо да нямам право да го цитирам? Неправилно го цитираш. Викам, неправилно, напротив, много е правилно. Много е правилно. Трябва да се покаеш Божи служителю, защото кой беше там казал, свети Кирил Иерусалимски, ако не се лъжа, ако някой човек знае, че свещеника е магиосник, някой мирянин знае, че свещеника е еретик или магиосник и го крие, той става негов съучастник. И ако ние знаем, че той е свещеник, е магиосник, а си мълчиме, за да угодиме на хората, нали, и му целуваме ръка и го уважаваме, не че не трябва да целуваме ръце и да уважаваме свещени, напротив, трябва да ги уважаваме. Трябва да ги почитаме, защото е писано в книгата Левит, свещеник у вас да бъде на голяма почет, защото той принася хляб и жертви на живия Бог. И ние трябва да го почитаме свещеника, трябва да го уважаваме. Но ако се занимава с магиосничество, трябва да му кажем: покай се, той ни си изсмя, почна да се кара с нас и след няколко дни научихме от неговата дъщеря, че внезапно е починал. Но къде е отишъл?
Къде е отишъл? Не сме ние, които ще съдим свещениците, нали? Но казваме, дали е епископ, дали е пастир, дали е свещеник. Занимава ли с ереци, занимава ли с магиосниците, занимава ли с окултизъм. Трябва да бъде изобличен, защото той е канал, канал на дявола и той чрез това служение натоварва и измъчва хората. Дявол измъчва хората. И аз съм свидетел на това. Той е случай, нали, говорим и за ходжите. Сестра Тона от Самоков харесва един младеж. Тя е височка, красива българка и си харесва един красив мъж от Самоков, висок, строен. Отива при ходжата и казва: ходжа, искам да се ожена за този мъж, много ми харесва. Добро, добре, чочо, ще се ожени, но трябва една жълтичка. И Тома намира жълтичка, купува жълтица, носи на ходжата и наистина какво е правил ходжата? Тя казва: не знам, но този мъж като тръгна по мене и ме преследва и ме преследва и накрая се ожених. И накрая се ожених. Много хубаво, ама нямаме деца ви. Една, две, три, четири, пет години не мога да забременея. Отивам пак при ходжата. Ходжа, абе ти направи нещо, този човек се ожени за мене, обаче нямаме деца. Може и да направиш някаква молитва там да забременея. Може, Чоджо, но трябва още една жълтичка. Намира сестра Тона още една жълтичка, забременява сестра Тона, ражда едно момиченце, това момиченце пораства, става на 16-17 години, там към 18 години и изведнъж се обладават бесовете и тя почва да чупи, да троши, да фърля чини по баща си, по майка си и става ад къщата. Къщата става ад. Тича при хожата, ама хожата вика: а, това аз не мога да го... Това е за други специалисти. Католиците имат екзорсисти, търси някой екзорсист да я освободи. Мъжа я напуска, дъщеря отива, я вкара в психиатрията, ето ги жълтичките. И аз питам: а какво стана с Самоковския ходжа? Самоковския ходжа тръгва, вика, да се преселва в Турция, обаче на границата българските митничари го фащат, че носи една торба с жълтици, конфискуват му жълтиците и при момента, когато му конфискуват жълтици, той получава инсулт, припада и умира. Така завърши ходжата. Не ходете, макар че е ходжа, макар че е свещеник, ако научиш, ти занимава с магиосни. Ако научиш, съжалявам, той сигурно е покойник, този свещеник от Ботонет. И аз ви казвам, защото дойдоха сестри от Света София, от други, от Бачо Киро и казват: брат Петре, в Ботонец има един свещеник, пророк, говори Господ от устата му. Говори Господ от устата на този пророк Христо. Отец Христо. Викам: не ходете, бе, хора. Ваша си работа. Ваша си работа. Какво искате да ви пророкува? Че сте много святи, че сте много чисти, че сте велики. Така ли? Това ли искате да ви... Каква е истината? Че сте големи грешници. И ти само това знаеш. Ти няма да ни насърчиш, а че сме грешници. Ами, като кажем, че сме грешници, Господ ще си смили над нас. А като се изперчиме, нали, брат Количеви, ще изперче ли се некои, получаваш ама. Щом се изперче некои, Господ го шамаросва. И какво става? Извикаха ме в един дом да се молиме за едно психично болно момче. Неговия баща работи в канал 1 на националната телевизия. Той е мой съученик, но издигнал се и човека работи там. Отивам аз, сядам на масата, след малко пристига свещеник от Ботонет с неговата съпруга, сядаме на масата и попадията казва: а, слава на Бога, е, сега с брат Петър ще се видим и сега да си поговорим. Брат Петре, искаш ли да узнаеш какво Бог мисли за тебе? О, викам с удоволствие. Тогава подай си дясната ръка на отец Христо. Заповядай отец Христо, дясната ми ръка. И той над масата. Масата беше така толкова широка, така и ние така. Той оттам, аз оттам си държим ръката. И държим и мълчим, държим и държим, мълчим и хората чакат да чуят какво Бог мисли за някой си Петър Велев. Обаче свещеника мълчи и тя казва: айде бе, Христо, какво стана бе?
не мога да кажа една дума за Петър Велев. Защо? Защото той се е помолил. Има ли в този свещени Христо дух? Има. Божия дух ли? Не. Ама има дух, защото аз наистина се помолих. Когато си подавах ръцете, казах, Господи, ако този човек е твой пророк, говори, защото слугата ти слуша. Обаче, ако не е твой пророк, а е дяволски пророк, да млъкне и да не може да каже за мен нито една дума. И той не може да каже нито една дума. Защо? Защото не е Божий пророк. И защо не е Божий пророк? Защото седнахме и попадията каза, брат Петре, ти знаеш ли, че отец Христо в миналия си живот е бил цар на България. Ау, викам, а ти си била някаква сигурно славянска или тракийска принцеса. Ми да, той няма цара да се ожени за обикновена жена, той се ожени за принцеса. Разбирате ли, човека си вярва в прераждане, миналия си живот е бил цар. И го хваща този дух и цяла София се извърви там, сестрите от евангелски църкви, от православните църкви, той да им говори и да им открива какво Бог мисли за тях. Какво Бог мисли за тях. Обаче след тая наша среща, отиват там някакви братя да се срещнат с него и той, както е излезнал от олтара, казаха ми някакви сестри, те са били там и се оплашили, като излезна вика от олтара и като се просна пред олтара и като легна и като почна да ръмжи вика като лъв. И ние като се разбегахме и се разпръснахме, но подобно явление се е случило и с лъжи учителя Петър Дънов. Това са ми го казвали на мене мои роднини. Той е проповядвал в Борисовата градина, събрали са много хора и е започнал да говори за себе си. И когато е казал Петър Дънов, че той не е българин, точно не мога да ви кажа думите, че той не е българин, че не е Петър Дънов, а е нещо дуно, не знам какво е, идващата светлина. Той е идващата светлина, а не е Петър Дънов. И че той е преродилия се Божий син. Вика в следващия миг, като почна да пищи, вика Петър Дънов, да реве като лъв, вика и да пищи, и народа като се пръсна по храстите, и аз бегам, вика, и от тогава до там ми беше, понеже я питам, да не би да вярваш в прераждане, на учението на Петър. Да, вика, вярвах, но до там беше. От тогава повече не съм отивал. Но трябва ли да казваме мир на тая къща? Трябва. Казваме ли? Забравяме. Забравяме. Аз ако се мъча, нали, казвам където отида, но искам да ви кажа нещо. Като отидахме една година в село Колешино, Струмишко, Македония, цялото село, това беше по време на комунизма. Това село беше на първо место в съревнованието в цяла Югославия. Това, тая за друга, беше на с най-големи доби. Хората работят съвестно, всички са християни, до един, заедно с председателя на АПК-то. Председател на АПК-то беше от Конгрешанската църква, между друго. И какво ставаше? В неделя, на празник, на християнски празници, там не се работи. Но през другото време работят съвестно. И като тръгнахме, а първо отидахме на църква, обаче църквата се състоя на една поляна под едни големи череши, такива череши никъде не съм виждал, е такива дървета. Череши грамадни, хубави, едри череши. Това беше времето на черешите и всеки се представяше и казваше, аз съм баптист, аз съм конгрешанин, аз съм православен. И двама мъже, един дядо и едно момче, ние пък сме яховисти. И те там. Аз съм адвентист. И накрая се обърнах и към мене вика, брато, а ти от кой си бе? Ами викам, аз съм пак християнин. И те, ние сите сме християни. Ама никой не каза от вас, че е християнин. Никой от вас не каза, че е християнин. Той методист, той е баптист, той е конгрешанин. Е, ма то се знае. И така, помолихме се, имахме в
прочетахме от Евангелието, молихме се за хората и всеки ми дърпа, ела, едно момченце, миличкото, такова симпатично, височко такова като стамен, колко него горе-долу. Ама ако приемеш да палиш съботата, Бог ще благослови двойно и тройно повече. Добре бе, моето момче, добре, ще пази съботата, ама как ще пази, ще видим. И ходя, ама нали ще пази събота, ама не, нема да работи събота. Добре бе, остави ме да мира. Отиваме в първата къща. Мир на този дом. Сядаме, молитва и другите ви. Брато, айде, че трябва и у нашия дом да дойде. Отиваме на другия ден. Дом. То интересно беше, че това време беше и почти всеки дом имаше такива буби. Нали, копринени буби беха наслагали по антретата и по стаите. И отиваме във втория дом, мир на този дом. Искаха хората да влеземе и да кажем мир на този дом, за да има мир в този дом. Те държат на това да се каже мир на този дом. И аз вярвам, че във всички домове, които бехме, Бог прати своя мир, защото навсекъде ни приеха. Приеха ни с мир, с радост. Изпратиха ни до границата с България. Върват цяла тумба от народ, ние вървиме, те ни носят куфарите. И стигнахме до граничарите. И като стигнахме до граничарите, прегледаха ни документите. А, няма да мине този номер. Какъв номер? Абе, вие сте минали през Калотино, а искате да влезете пред Петрич, а? Бе, няма да стане. А как бе, човек бе, ние не бе пари бе. Ние бе дошли на екскурзия, тук обиколихме, как да отида аз сега до Калотино? Не ме интересува, взимаш влака, отиваш до Ниш и оттам взимаш влака за София. Не ме интересува. И ние седахме там на границата, ходиха там, говориха нещо, обаждаха се до София ли, не знам къде се обаждаха и по едно време викат, айде пускай ги, носите ли нещо? Носим и викам по една плоча грамофонна, беше загинал Гунди по това време и неква в Югославия пееха неква песен, сърбите. Оставаш тук на войниците плочата, остави плочата на войниците. Тръгваме за Петрич, стигаме в Петрич, отиваме на адреса, търсиме Иван Бабулев, няма го. Отидахме до гарата, върнахме се, Иван Бабулев отваря вратата, прегръщани, целувани, братя, заповядайте, идвате да поговориме, нали? Не ме познавате, и аз не ви познавам. Но Господ ми откри, че двама брати от София идват да поговорим и за Господа. Е, тия срещи не може да се забравят. Те не може да се забравят. И така, мир на тая къща, мир на този дом, мир на тая държава. Панчо е свидетел. Тук ли си, Панчо? Да. Аз той го нямаше тогава, обаче отиваме. Той ме покани, една българка болна от рак, Маринка, рак на костите. Отидахме с Пламен, молихме се за Маринка, тя лежеше и каза, извинявайте, много ме болят костите, не мога да седа, не мога да стана. Ама какво ще извинявай, ти си болен човек. Поговорихме, молихме се и след това, след няколко дни, Маринка се качи на колата, ние зад нея с Пламен, по магистралите там, не знам колко километра е, Панчо ще каже от Лион до този град там. Нансили, какъв беше. Караше с 170 км в час. Нещо съгрешихме, след това аз и дойдох и сънувах сън, че Маринка е в една болница, отварят прозорците на болницата и я изсвърлиха на тротоара и Панчо ми се обади, че е вкарана в болницата, направили се химиотерапия и е починал.
Но какво стана в църквата? Отидах в църквата, казвал съм го, нищо, че си повтарям, понеже става дума за мира. Представиха ме там и пастира, брат Жак, каза да се помоля. Аз се помолих, даде ми думата, заповядай на Авона и аз започнах да говоря с думите. Мир на Лион, мир на Франция, мир вам, брати и сестри, така казва Господ, в който дом влеземе, в която държава влеземе, в който град влеземе, да казваме мир на този дом, на тая държава. Мир! Но ние трябва да се грижиме за този мир. Не само да го говориме, а и да се грижиме. Мир за вашия дом, мир за семействата ви, мир за църквите ви, мир да се грижиме за опазване на мира. Как? Като насадиме маслиненото клонче в дома си, в църквата, в държавата, в града, в селото и го поливаме, и го пазиме, и го чистиме, и го тореме и това маслинче да стане на голяма маслина. Да стане маслина! И тогава брат Жак каза, спри малко. Сестра, стани и кажи видението. И казва, нали, превежда ми сестра Данч ли беше, брат Петре, получихме информация за тебе от България. Господ да им е на помощ на тия информатори, че при нас пристига един лъже пророк и лъже учител, който се казва Петър Иванов Велев. И тогава ние решихме да се помолим. Какъв е тоя лъже учител Петър Велев? И като се молихме, тази сестра имаше видение. Сестро, стари и кажи видението. Една слабичка сестра, е така като нея, малко приличаше, възрастна. Казва, когато се молихме, видях, че един човек застана на Бона, започна да проповядва и долетя един бял гълъб, кацна, вика, на Авона и се обърна към нас. В човчицата си държеше маслинена клонка, но с коренчета. Но с коренчета. И тогава той ме прегърна и казва, говори, брат Петре, тие, които са писали против тебе, те са лъжеучителите. Тие, които са писали против теб, те са лъжи. Говори! Даде ми думата, аз пошах да говоря. Когато се в Божия мир, Господ знае как да ни защити. Знае как да ни защити. Нали, аз от сърце прощавам на тия информатори, които са писали за мене, че аз съм лъжи учител и лъжи пророк. От сърце им прощавам. Знаете ли защо? Защото Исус казва, че когато чуеме такива думи да говорят за нас, че лъжи учители, какво трябва да правим? Ами да се радваме, бе, братя. Да се радваме. Да се радваме. Горко ни, ако почнат да ни величават и да ни, един голем евангелизатор идва. Еди, къде си? Така че е важен мира и сега. Ние трябва да влизаме в домовете на Христа и да кажа мир. Мир на сестра Розалия. Знаете ли какво значи, какво трябва мир? Мир на Любомила. Мир на Любомила. Мир на тия, които са натоварени. Мир на които са болни, които страдат, които... Имаме ли някаква информация? Забравих да се обада на Иво за Цонка. Имате ли информация? Жива, здрава ли е? Болно от брохопневмония. Ще се молим за нея. Мир! Мир на Украина! Не се радвайте за войната в Украина. Не се радвайте, ще патите. Аз ви казвам. Господ скърби и плаче за всяка разрушена сграда. Виждате какво става. Бомбардират цели блокове, жилищни и всичко се изсрива. Намират по 600, по 400 убити хора. С нощи майчи показаха, извадиха ги един куп, наредиха убити хора. Какво е това? Какво е това?
Това какво е? Мир ли е това? Това мир ли е? И палят свещи. И всички тия войнолюбци пали свещ и е много православен. И вика, стреляйте там. Убивайте тия, не са ви братя. А какви ви са ви? А какви са ви? Той, дето ги настроени срещу други да се избиват. Кой е? Ви Сатана! Антихриста. Ето, което също не прави. Ако някой не ви приеме и не ви изслуша и не послуша думите, изступайте си людите. А ние се пазарим. Знаете ли колко случаи има да се пазарим, особено с такива, които са, имат проблеми психични? Почва да се пазари с мен. Викам, че ти си закъсал до гуша и ти ми даваш акъл. Не е така. Абе, покори се, бе, смири се, бе. Ти ли ще ми кажеш как е? Или умира от рак и той знае как е. И като почне да се противи, и като се запъне и не иска да си признае греха, ние си отиваме и след два дена умрял. Ама къде е отишъл? Къде е отишъл тоя, дето се запъва? А трябва да се покори и да каже, греши съм. Това или другото, което редовно го срещам с болните от рак, сестрите. Аз изневерих на мъжа ми, ама той е виновен. Е, тук в тая църква се молехме за една болна жена. Един път, два пъти, три пъти и аз се изкарах е там навънка, на двора. Викам, ела тук да те питам нещо. Кажи ми на мене, никой няма да знае. Ние дълго време се молиме, няма и царени. Ти изневеряваш ли на жената? Еми да. А защо му изневеряваш? Ама защо му изневеряваш? Защото ме бие, вика, и не ми дава да хода на църква. Отмъщавам си. Абе, се що, ще умреш, бе? Нема да умре. Нема да умре, ама умре. Нема да умре, но и немаше да умре. Отивам в Трън. Една сестра, болна от рак на гърдите, гърдите й беха гноясали, тя си отвори тук гърдите, ама позеленело такова гной, фанало кора, позеленело и аз, а първо във видение видях два стършела, че я жила тук в гърдите. И ми се казва в съня, болна е, защото е изневерила на мъжа си с двама мъже. И сега тия два греха, и аз си казвам, ако признаеш греха си, ако се опомниш, ако се осъзнаеш какво си направила, Господ ще те изцери. Има много хора, жени, които са изневерили на мъжете си и живи и здрави, защото са признали греха си. Верно е, изневерили са му с два мъже, но той е виновен. Мъжа ми е виновен. Защо е виновен той? Еми, защото ми каза да хода на работа. Вика, стига си лежала тук, хващай се на някаква работа. И аз вика, почнах да хода на работа и там мъже в работата и те ме съблазниха и тръгнаха работа. Ама викам, той ли е виновен? Мъжът е, той човек се стои от търни, вика, ами жено, покай се, бе. Аз ти прощавам, покай се да живее. Не, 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 ти си виновен. И аз преспах там от тия хора. Молих се цяла нощ за нея, но тя си отиде. Защо си отиде? Защото трябва да кажа, аз съм виновна, бе, Господи. Абе, толкова ли е страшно да го кажеш, аз съм виновен. Да живееш. Той е виновен. Тя не може да бъде виновен. Тя не е виновен. И така, какво трябва да правим с тия, които не ни приемат? Трябва да спрем, а ние не сме, а ние се мъчим, пазарим се, ама молят се, ама не дей, ама това, ама фърли това. А ето тук едно уче и за скоро и два моли миналия път. Има тук на фанелата, тая масонската лилия, и ние му казваме, махни тия лилия от фърли тия фанелки. И други масонски знаци по неговите фанелки. Махни, за да оздравее майка ти. Майка му болна от рак. Ние се помолих, тя се подобри. Подобри се. Той идваше тук редово. Носи кърпа за майка. И аз го питам, изсвърля ли фанелките? Ами не съм. Изсвърля ли фанелките? Втора съм, трета, един месец, два месец. Майка му е по-добре. Изсвърля ли фанелките? Абе, момче, изсвърля ли фанелките? Майка ти до здраве. Ще ги изсвърля. И дойде и здрава, тук е ви майка ви почина. Изсвърли фанелки. Изсвърли. Кога? Днеска. Днеска ги изсвърли фанелки.
И ние като ви казваме тия неща, вие си мислите, ние си играваме сега на панелки и на книги. Какво от това, че има такива панелки? Какво от това, че има такива черепи и кости, кой каза Царцецка? Направя забележка на някакъв там в Ендикато, някакъв брат от Божия църква. Е, да не съм го аз рисувал. Ма ти не си го рисувал, ма ти го носиш, ти си съгласен с него. Ти го носиш на гърба си този черп. Ти си съгласен. И като ми ги казваме тия неща, какво трябва да направим и ние? Какво трябва аз да направя? Да си отупам краката и да му кажа, момче, отивай си от мен, не ме занимавай повече. Това трябва да направим. Ма ние ги молиме. Моля ви се, изхвърлете тази книга. Моля ви се, изхвърлете Стефан. Стефан, колко пъти съм го молил да хвърли тия книги. Не, не, брат Петър, ние трябва да знаем, да имаме информация за противниците, да ги, може да ги оборваме. Аз трябва да си имам, нали, шестото клеймо и шифъра на Леонардо. Абе, Стефане, това е мърсотия, бе, това е гнусна клевета за Господ Исус Христос, че се оженил за Мария Магдалина, че имал деца, че те от тия деца се родили френските крале и не знам какви лъжи. На тамплерите измислици. Ама това, вика, е литературна измислица, ама не те интересува това, това е клевета за моя Господ в този дом, бе, Стефане. Не, не, сина му се разболя, Герасим Пирогов, без съзнание, един ден, два дена, 5, 10, 20 дена. Стефане, изгори книгите. 20, 30 дена. Стефане, изгори книгите. 39 книги дена. Обажда ми се по телефона. Брат Петре, изгорих книгите и знаеш ли какво стана? Щом ги изгорих на двора, обадиха ми се по телефона от Пирогов. Сина ви дойде в съзнание, елате да си го вземете. Що ми изгорих книгите и дойде тук с една и свидетелства Стефан от Макоцево преди 2-3 месеца. Веднага Господ действа. Да. Веднага Господ иска да го види. Какво трябваше да направя с Стефан? Според това слово да му си изтупам краката и да ви махай се тук, не искам да се разправя. А ние го молим, моля ти се, изсвърли тия книги. Изсвърли тия книги, бе, жено. Детето, децата и доброславци има една жена с две деца, които са обладани и пищат нощно време. Жено, изгори тази книга на този богохулник, на този хулител. Ха, да ви я дам на вас, така ли? Не викам, аз не ми трябва тази книга, но ако ти не можеш да изгориш, защото е толкова дебела, Димчо има специално приспособени за горене на такива книги на една скара, слага ви ги, може да не вервате ме, той ще ви каже, че някои от тия книги гърмат. Гърмат, все едно са заредени вътре снаряд. Кой гърми? Еми беса, който е в тази книга. Дайте ми, дай ми тази книга, Димчо ще изгори. Ха! Да ви я дам да я продадете, вика, струва 35 лева. И децата й останаха в Доброславци да пищат. Тая жена, сестра, каква сестра в Господа? Майка, майка. Каква сестра е, кажи ми. И децата се обаждат. 8 и 12 годишно момиченце и 8 годишно момче. Чичо Петре, моля ви се, молете се за мене, бесовете ни мъчат. Мъчат ги бесовете и тая майка. 35 лева. 35 лева струва книгата. А тук пише, отупай си и си продължавай, отиде напред. Но е много важно да чуят тия, които не искат да ни слушат. Какво ще им се случи? Какво ще им се случи на тия, на които им казват, изгори тая книга, откажи се от този боклук, не внасяй череп и кости в къщата си, не внасяй масонски оръжия и пособия. И свърли ги тия портрети, и свърли го тоя, ето казвам ви сега, преди колко време аз имах сън за норчето, за Стали. Кога беше това? Преди половин година. А? Преди 6-7 месеца. Преди 6-7 месеца, нали? Аз сънувам сън, че Нора държи една е толкова голема картина. Ама не виждам картината, а в гърб. И не я виждам в гърб. Тя стои пред мен колкото е там до вратата. И чувам
каже, докато не изсвърли портрета на този диктатор от къщата си, няма да бъде изсърън. И аз си казвам. И тя прероби къщата, обаче не може да го намери. Нейният баща е член на БКП-то, нали, на БСП Алице. И сигурно го има, другаря диктатор. И казвам, и ние се молим, на всеко събрание се молим. Господи, моля ти си, молиме те, Господи, молиме те, Господи. Какво трябва да стане? Абе, кажи на баща ти ми. Абе, кажи на майка ти бе, за да бъда здрава, за да бъда добре. Моля ти си, изпърлете го това остане на къщата си. Вие разбирате ли, че... Ама, какво общо Исус има с една картина? Ама, има нещо общо. Щом го казва, има. С духа има. Ето, казвал съм и пък за Петромир. Петромир доде у нас, пищи, казва, дявола ме реже като с електрожен. Огън виждам, че тук ми реже ръката. И такива болки, че от пищи. И баща му казва, хората викат там от Бога, какво става с вашия син? Има, вика, криза. Има криза. И дойдоха дома у нас, баща му, майка му, слезнаха там. Аз ще спа те в спалната, той ще спи в кухнята, аз в хола. И той тръгва от хола към кухнята, след него върви една сянка. И аз чувам, докато не изхвърли тая книга от дома си, няма да бъде изцелен. И аз викам, стой, ела тук, имаш някаква книга дома, тая книга ти е помогнала да викаш Сатана да дойде да се разберете. И той е дошъл и те е обладал и тая книга трябва да бъде изгорена. Няма такава книга, бе! Викам, има, няма, аз ти казвам, няма да бъдеш освободен. Така ще пищи цял живот и накрая ще умреш и ще отидеш в фада, ако не ми пратиш тая книга. Няма такава книга. Отидаха си и след една седмица пристига един колет. Толкова голема, твърди корици, доктор Фауст. От Гьоте. Доктор Фауст. Доктор Фауст се учи в средни училища, българските средни училища. Доктор Фауст. Отварям доктор Фауст и вътре страхотни хули против Бога, против Господ, от устата на Мефистофел. Сега по-късно научих, понеже има и опера доктор Фауст, че либретото Гуно е изрезал всички богохулни реплики на Мефистофел и е направил операта. Без богохулните, ама то си е същото. Отиваш да гледаш доктор Фауст. Какво гледаш? Да гледаш как се перчи дявола там. И с Димитър Ярчев, водопроводчика, накъсахме я на парчета, фърлихме я в кофата за буклук и след 1-2 часа ми звъни Петромир. Добре съм. Свободен съм. Добре съм. Пак има някакъв проблем, защото това негово мъчение дало някакво отражение в поведението му, ходи малко такъв на една страна. Какво става? Една книга, бе, една книга. Една книга. Една книга и Герасим щеше да си отиде на оня свет, защото баща му се е запънал и иска да знае какво мисли Дан Браун. Какви мръсоти и глупости мисли Дан Браун. И от такива хора, естествено, ние трябва да си отупаме краката. И с този свещеник ние трябваше с Димчо, като излезнахме от сладкарницата, да си отупаме краката и да му кажеме: Милчо, до тука сме с тебе, ние ти казахме. Да си отупаме краката и да си излезем. От такива гадатели, магьосници, врачки, отупай си краката и си заминавай. И ще видиш какво ще им се случи. Нищо може да не им се случи. Ама вижте какво казва, че Исус, какво казва Господ Исус Христос, че ще се случи на магьосници, на врачки, на гадатели, които не искат да чуят. Истина ви казвам, по-лесно ще бъде на земята Содомска и Гоморска в съдния ден, отколкото на тия жени,
на тая жена, на тоя град, отколкото на тия хора. По-лесно ще бъде на Содом и Гомор, на които сме им казали, фърли тая книга и свърли този образ. Махни го Сталин от дома си. И свърли другаря Ленин. Мислите, че ми беше лесно. Първа братовчетка на моя Леля дъщерята. Нейната майка и моята майка беха сестри. И се разболя от рак. Образовани на десното бедро. Отивам при нея, моли ми се, по мирния договор, прави отричане и аз чувам. Докато не изсвърли портретите на Ленин от мазето, не мога да я изцера. Аз не знам какво има в мазето на моята братовчетка. Викам, какво? Това чувам, това ти казвам. Ами моя зет е доцент във ВМИ и Ленин и сега като направиха промените, събрал портрети на другаря Ленин и ги е занел, вика, ги е сложил в мазето. Ма да си ги взене зети и да си ги занесе в апартамента, що ги е сложил в мазето? Какво? И свърли портретите. Защото Господ казва, че няма да ти цари, ще умреш. Ти си ми първа братовчетка. Твоята Леля Евдокия и моята майка са сестри. Ние с теб сме първи братовчети. Не мога да ти помогна. Господ казва, че няма да бъдеш и царен, ако не свърнеш, ни царен, ако не свърнеш портретите на Лени. Ха! Пешко! Бог вика, не е дребнав. Сега вика, аз хода вика в ново поколение. И сестрите от ново поколение се разбрахме да вземем верижен пост. Всека една сестра, един ден пост, тая седмица сме в пост и другата седмица в пост и ще видиш, че ти, че Бог ще ме и цари. Ама какво? Нема да ти царим. Абе, моля ти се, бе, дай да изсвърнем тия портрети, бе, дай да ги махнем, бе. Не, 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 не ме занимава аз да се карам с зетци и да си им разправи с зетци. Мина една седмица и сестра ми се обажда. Починала е Анчето. Коя Анче, бе? На Леля Евдокия. Не яйце ли? Първа братовчетка ми. Нема Господ, нея се церемони с нас. Нема да се церемони, разберете ми. И сега ние сме съседи кой си другар, ние сме съседи кой си. Не се плащайте. Ще плащате. Ще отговаряте. Защото като защищаваш един убиец, ти ставаш негов сътрудник. И утре ще отговаряш за пролятата кръв. Ще отговаряш, когато казваш другаря Ленин е прав, другаря Хитлер е прав, щом е прав, айде там, при него. Тия убийци, които проляха реки от човешка кръв. И ти казва, те са добри. И сега, какво да правим? Подобри се. Лорчето, много е по-добре. О, пак се. Айде пак, айде пак. Абе, намери го тоя портрет, бе. Абе, иди изрови на село там, къде баба и слава Богу, Бог. Тя там много се погрижи за баба си. Гледаше баба си, баба и повярва, нали, дойде на себе си и си премина и ние вярваме, че тя е при Бога. Ама, има. Господ като... Ти сигурен ли си, че има такъв портрет? Аз не съм сигурен. Защо му каза Господ, съм сигурен. Вижте какво каза братовчетки. Вярно е. Вярно е. Отиваме да се молим за една парализирана жена с Димчо. Лежи парализирана, нейната дъщеря, водеща в телевизията, получила инфаркт, инсулт и починала. И тая майка много получава, пак и тя се парализира следствие на това хубаво момиче е починало. Обаче на нощното шкафче една книга Серафим Саровски, а другата книга Дан Браун. И викам, сестра, тия двамата тук не може да седат на... Единия слуга на Бога, а другия слуга на дявола. Що си ги служила на едно место, тук е на нощното? Не ги пипай. Обаче Димчо пана, Дан Браун, взема го и да...
Тя е парализирана, обаче се напъна и така напъна си, надигна. Давай книгата, книгата ми дай, върни книгата. И Димчо, дай книгата. Айде да си ходим. А нема ли да се молите? Нема да се молите. Защо? Е, това трябваше да кажем. Да си изтупаме краката и да кажем и праха, който е полепнал от нас, отиваме си. Ти си идваш Дан Браун там. Дан Браун да те изцери. И да си отидеме. Е, така трябва да поставим. Така казва Исус. Така казва Исус. А не да се пазариме с дни и с часове. Махни го Дан Браун. Само това искам да знаете. 50 милиона екземпляра е напечатана книгата Шифъра на Леонардо на Дан Браун. 50 милиона екземпляра, кой ги финансира, да ги пръстат по целия свят и да плюят срещу Господ Исус Христос. Кой го направи? Масони. Църквата ли? Коя църква? Бесовете? Слугите на дявола? И в домовете на християните Дан Браун. Домовете на християните Дан Браун. Наскоро имахме пак някакви разпореди, не помня кой беше. Тето не искаше да ги свърне. Павлов. Кой? Павлов. А, Павлов. Павлов. Ето. Бог го изцери от рак, дойде там долу на Сточна гара, нали? Димчо има снимка, той е бил болен, е тук целия му текла тази щитовидната жлеза, рак на щитовидната жлеза. Молихме се и Господ го изцери и той се върна на работното си място. Веднага след молитва отиде на работното си място, започна да работи и му казваме, трябва да видим в дома ти дали имаш някаква такава сатанинска литература. Лезнахме и намерихме. Дан Браун, други работи, една чанта, обаче в това време дявола не спи. В това време неговата съпруга се прибира от работа и той казва ми, тия книги трябва да ги свърлим от къщи. И тя, няма да пипате книгите. Тия книги няма да си изфърлят от тук. Мъжът ти ще си отида, ако тия книги няма да стане. Няма да стане. Ние си излизаме и на другия ден мъжът и в раковата болница. Умира. Само че ти имаш видение. Моля? Когато ние взехме 6 чанти с книги, не една, 6. И ти имаше видение, че е един демон. Стои до книгите. Един демон, ако сте гледали Междузвездни войни, дали има едни такива железни, черни железни, с каски, стои тоя демон до книгите и ги пази. И Павлов казва, тия книги зимата ще ги горя в печката, даме в камината. Обаче се влуши. Отиде в раковата болница. Лекарите казват на неговия началник, остават му максимум 10 дни. Този човек си заминава. А на него му се води автобус на негово име. И неговия началник взима такъв нотариус. Отиват в раковата болница, за да му префърлят автобуса, да се върне на началника, както си му е негов, нали? Префърлят автобуса и ние през нощта отиваме с Димчо и го молиме. Моля ти се, пусли Димчо да отиде да вземе тия книги. Жената да му ги даде и да ги вземе, а той през нощта ги изкарал вънка до кабина някаква. Обаче аз точно там сънувам този железния. Че го чака, за да го убие. И Димчо му каза, абе ще умреш бе човек бе, абе ще умреш за едни книги бе, изсвърли ги тия буклуци бе, дай да ги изсвърли бе. И той се обръща, а виж го бе брат Петре, кълне ме, не те кълне бе, предупреждавата бе, не те кълне, казват истината, ще умреш ако не изсвърлиш тия книги бе. И накрая, след доста разправи в болницата, добре, айде, идете и ги изсвърлете. И те отиват с един негов колега, изсвърлят книгите и на другия ден той става от болницата и отива на работа. Отива на работа, Павлов.
отива на работа и казва на Димчо, неква сили ме изпълват, неква сила ме изпълва, неква сила ме изпълва, от главата до петите. И започва работа, почва работа. Но след няколко дена, тия, между другото, неговия началник директно заявява, че е сатанист, го канат на някакъв банкет на улица Шипка, или ресторан Шипка беше, ресторан Шипка, и след като отива там на този ресторан, се влушава, отново се влушава, Тимчо отива и го пита, отрече ли се от Господ? Похулиха ли там Господ? Съгласили се с богохулство? Мълчи. Кажи ме, човек, кажи, изповядай го, за да живееш, бе. Мълчи. И му казал, е, там е вратата, отиви си. Димчо си отиви и сутринта той си замина. Сутринта си замина. Духовна война става. Духовна война. Не случайно дявола праща жена му. Не случайно мъжа на Павлина Барковска дойде, когато тя каза, ще обещая, ще направя това обещание пред Бог. Не може да направи това обещание. Не го направи и умре. Не го направи и умре. И така, ние стигнахме до тук, когато много се запъва некой, ти му говориш, той се запъва и иска да ти се налага, изтупай си краката и кажи и праха, който е полепнал по мене, оставам ти го, разправи се. Разправи се по-натам, да не си губят мира, нали, християните и свещениците и апостолите. И така, по-надолу, ако ни предадат, да не се чудиме какво ще говориме пред началници, управители, царе и така нататък. Нали, аз съм минал там и знам, че ме предадоха, караха ме в Държавна сигурност, двама следователи, главни вербовчик и майор Николов. Започнаха за смен да говорят и в същия ден Святия Дух ми казваше какво да им отговарям. Аз ми казвам, че никога, никога не бих отговарял така, ако аз мислех с главата си. Представете си вие по това време. Имате ли нещо против народната власт? Да. Какво? Ти си против народната власт. Ама не, ти ме питаш дали имам нещо против народната власт. Какво имаш против? Народната власт не е осигурила Библия на българския народ. И така нататък. Тия мисли идваха в главата ми и аз отговарах. Беше ме страх. Признавам си. На вратата си казвам, тук почва да ме предашат. Аз съм чувал, че оттам ги вкарали някъде в някакво мазе, слагали ги на едно дърво, връзвали ги, завъртали ги краката на табарите нагоре и почват да налагат табарите. Такъв човек, моя роднина, са го били там. Така са го били по табаните, че се е разболял бъбреци после. И очаквах, че и с мен ще се случи, но когато се помолих и влезнах вътре, седнах на стола, страшен мир настана в душата. Все едно аз съм началник на Държавна сигурност и почвам да отговарям. Страшен мир, ето това не се мъчете какво да отговарят. В същия ден ще ви бъде казано какво ще кажете. И така, Господ е жив, хубаво е, когато това слово го живееме и когато сме го изживяли и сме пробвали и сме видяли, че това е точно така, че това е истина. Че това е истина. И затова много ви моля, казвайте мир на Украина, мир на Русия, мир на България, мир на София, мир, говорете мир, не говорете войни, не искайте войни, защото войната ще дойде и ще ви попари вас. Всички, които искате война, ще пострадат. Господ не се шегува. Господ не се шегува, когато предупреждава и когато говори. Още малко да прочета, казах ви, че ще четеме за тия брат Димитър, дето го сънувах. Казва, пойде е там някъде, е там се стана прав и каза, говори. 21-22 глава от Откровение. Говори за тия, които няма да видят лицето на Бога, но ще горят в огното езеро. Говори за тях и се разплака. Разплака се, брат. Защото християни ще горят в огното езеро. Говори.
и аз ги вада едно по едно и ви говоря кои ще горят по Погното езеро. И сега стигнахме до блудниците и прелюбодейците. Блудниците и прелюбодейците ще горят в Погното езеро, ако не се покаят. Много пъти съм повтарял. Блудници на небето ще бъде пълно с бивши блудници, бивши прелюбодейци, бивши убийци. Но ще бъде пълно в Огненото езеро с блудници и прелюбодеи, които не са се покаят, които са казали това не има значение. Или са имали блудството и прелюбодейството за игра, за нещо дребно, за, както ми беше казано, всички ония, които считат блудството и прелюбодейството за нищо, имат пред себе си отворени вратите на ада. Извинявайте, ще седна малко и ще продължа да чета. Ако някой прелюбодейства с обожена жена, ако някой прелюбодейства с жената на ближници, да бъдат умъртвени и прелюбодеецът, и прелюбодейката. Левит 20:10. Али, това е закона. Децата на прелюбодейците ще бъдат несъвършени и семето на беззаконна постеля ще изчезне. С омъжена жена никак да не седиш и не оставай с нея на гущавка при вино, за да се не склони душата ти към нея и да се не подхлъзнеш духом в погибел. На 9 май 1995 година, Деня на победата, имало е празник в София. Аз сънувах, че се намирам на площад Славейко в град София. На площада младежи и девойки бяха се наловили за ръце и пееха. Да се хвалим, да се хванем за ръце, да прославим Бога. От към улица Солунска дойдоха две момичета с разголени крака в мини жуп и разголени бюстове. Попитах: Господи, какви са тия момичета? Чух властен глас от небето. Блудници! Те се хванаха на горото и също започнаха да пеят. Да се хванем за ръце, да прославим Бога. Но от небето отново се чу същия глас, който каза: от блудници слава не приемам. Може би ще ми напомните защитата на прелюбодейката, когато Господ каза на обвинителите им: който от вас е безгрешен, нека първо да хвърли камък. Но в Евангелието на Йоан четем, че Спасителя изобличи и фарисеите: изследвайте писанията, защото вие мислите, чрез тях да имате живот вечен. И те са, които свидетелстват за мене. Но не искате да дойдете при мене, за да имате живот вечен. От човеци слава не приемам. Не искате да дойдете. Не само фарисеите, но много евангелски християни мислят, че имат живот вечен в Писанието. А тук Исус казва, че те са, които свидетелстват за Него. И че вечен живот не е в Писанието, а вечен живот е в Исус. Той е в кръвта и тялото на Исус. Оказва се, че не само блудниците, но и изобщо човеци, че от човеци Господ не приема слава. На Първия апостолски събор в Йерусалим апостолите решиха да изпратят писма до църквите, в които да им се пише да се въздържат от осквернени идоложертвени храни, от блудство, от давнина и кръв, и да не правят на други онова, което не е тям угодно. Деяние 15:20. Една майка доведе в събранието дъщеря си, която страдаше от натрапчиви гнусни мисли. Получих знание, че атакуват блуднически демони. Майката пожела да се срещнем насаме. Разказваме, че дъщеря си имала приятел и той и поставил условие да гледа порнография, да блудства с най-различни мъже и тогава да се оженят. Казах и, че годеникът на дъщеря я учи на содомия и знам какъв, а знаем какъв беше края на Содом. Бракът е нещо честно у всички и брачното легло чисто, а в други преводи свято, а блудниците и прелюбодейците ще съди Бог. Евреите 13:4.
Но у народите на Йерусалим виждам нещо ужасно. Те прелюбодействат и ходят в лъжа, открепят ръце на злодейци, та никой да не се отвърне от нечестието си. Те всички са пред мене като Содом и жителите му като Гомор. Еремия 23:4. Внимавайте кого подкрепяме. Злодейци ли подкрепили или мъртворци? Духът на блудството пречи на човеците да се доближат до Бога и да го познаят. Делата им не ги оставят да се обърнат към своя Бог, защото духът на блудството е вътре в тях и Господ, и Господа те не познаха. Осия 5:4. Изтребен ще бъде моя народ, защото му знание не достига. Понеже ти отвърли знанието и аз ще те отвърля от свещеничество пред мене, и понеже ти забрави закона на твоя Бог, и аз ще забравя децата ти. И каквото стане с народа, това ще стане и със свещеника. Ще го накажа според пътищата му и ще му въздам според делата му. Ще ядат и няма да се наситят, ще блудстват и няма да се размножават, защото престанаха да служат на Господа. Блудство, вино и питията завладяха сърцата им. Осия 4:6-9:11. Съществува израз, имам връзка с една жена, или имам връзка с семеен мъж. Такива връзки са въдица, на които дявола навързва неразумните и ги влаче към огненото езеро. Молихме се за изцелението на парализирана ученичка. Святия Дух ми каза, че тя няма да бъде изцелена, докато майка не се покая. Казах това на майката, която беше вдовица, и тя ми отговори, че имала връзка с един младеж. Той ме спря на улицата и започна да се кара с мен, да ме съветва да не се бъркам, където не ми е работата в тяхната връзка. Казах му, че той е ерген, а тя е вдовица. Да узаконят връзката си и няма да имат проблем, а дъщеря им ще бъде изцелена. Той ми отговори, че не може да се ожени за нея, тъй като тя била по-възрастна от майка му. Отговорих му, че след като толкова много се обичат, това няма никакво значение. След няколко години срещнах майката и тя му попита: кога Господ ще изцели дъщеря му? Отговорих: когато прекъснеш връзката. Тя ми отговори, че това не е причината, защото в Новия Завет нямало наследствена обремененост, а и пророк Езекиил пишело, че синът и дъщерята няма да отговарят за греховете на бащите си. Помолих се: Господ да изцели дъщеря й, но той ми отговори: никому няма да позволя да тъпче закона ми. Сестра Янка доведе от дома военен летец да се молим за изцелението му. Той чувствал някакво голямо напрежение и неразположение. Открито ми беше, че той е болен, защото изневерява на жена си. Казах му, а той се усмихне и каза, че обичал да задира жените. Но по същото време се молихме за една сестра, която беше се отклонила от църквата и тръгнала с рокерите. Сънувах, че пътувам с ескалатор надолу в земята. Имах знание, че стигнах пред вратите на ада. Там беше летецът, момичето и грамаден мъж, който пазеше входа. Попитах мъжа: защо са тук? А той отговори: защото той е прелюбодеец, а тя е блудница. Чакам да дойдат да ги хвърля вътре. Разказах съня на сестра Янка, а тя на летеца, но той не го повярвал. И тя ми каза, че имал красива съпруга и две мили, хубави дечица, но изневерявал на жена си с една, както тя каза, която приличала на орел. Може би го е омагьосал. След около един месец научих, че се е разболял от рак на лимфите и е починил. Молихме се на дреха, помазахме я в името на трениния Бог. Един брат я занесе в болницата на момичето. Когато й казал, че сме се молили за изцелението и върху помазана дреха,
Тя отказала да я вземе и помолила брата да отиде и да помогне на един от рокерите да го пуснат при нея. Но, както говорили, изведнъж тя започна да пищи и да вика: «Ужас, ужас, ужас!» И така издъхнала. Горко им. Защото това трябва да знаете, че никой блудник или нечист, или користолюбец, който идолослужител, няма наследство в царството на Христа и Бога. Никой да ви не прелъстява с разни думи, защото заради всичко това дохожда гневът Божий върху синовете на неверие. Една красива сестра в Господа имаше някакви аспирации към мен, донесе ми нейн албум. Когато разглеждах снимките и казах: до тази снимка си мома, девица, а от следващата жена, блудница. Тя призна, че е точно така. На първата снимка била абитуриентка, а на втората студентка. Студентския град я изнасилили на един купон и от тогава е блудница. От провинцията дойде една сестра от 50-ната евангелска църква и като плачеше със сълзи изповяда, че един единствен път е изневерила на мъжа си и вследствие на този грах тя, мъжът ѝ и роденото от прелюбодействието дете са болни от спин. Получих знание от Святия Дух, че не само венерическите болести и спина са в резултат на блудство и прелюбодеяни, но и кохсартрозите, много умствени отклонения, демонични обладавания и мултиплните склерози са резултат на блуднически духове. Молихме се за 6-7 годишно момиченце, което беше бавно развиващо се и не присъстваше на молитвата. Получих знание, че детето е обладано от сексуален демон. Казах на родители, те се развикаха. Това не може да бъде, тъй като не си били изневерявани, а са от няколко поколения евангелски християни. Това време е влезна момиченцето. Легна на леглото и се зави през глава с одеяло. Отидах при него и го попитах: момиченце, искаш ли да се молим за теб? А той отговори: не искам. А какво искаш? Искам да станем гаджета. Когато напуснах този дом, на улицата ме заговори възрастен мъж и каза: брате, аз съм този човек. Кой човек бе, брате? Аз съм евангелски християнин, но бях голям прелюбодеец. Блудният дух се е вселил във внучката ми. Нали няма наследствено обременение? 7-8 годишно момиченце иска да ставаме гаджета. На блудник е сладък всеки хляб. Той не ще престане, докле не умре. Човек, който съгрешава против своето легло, казва на душата си: кой ме вижда? Наоколо ми тъмнина, стените ме закриват и никой не ме вижда. От какво да се боя? Всевишният не ще си спомни греховете ми. Той има страх само от човешки очи, а не знае, че очите на Господа са 10 000 пъти по-светли от слънцето и гледат всички пътища човешки и проникват в скритите места. Не му е било известно всичко преди да е било сътворено. Тъй както и след свършването, не му е било сътворено всичко, което е било сътворено, както и след свършването ще му бъде известно кое, кога и как ще свърши. Такъв човек ще бъде наказан на градските улици и ще бъде застигнат там, дето не е мислил. Такъв човек, който си мисли: никой не ме видя, некъде ще бъде настигнат по улиците и ще каже: леле, каква катастрофа, откъде ми това дойде? Ами от това, което си вършим. Тялото не е за блудство, а за Господа, а Господ за тялото. Нима не знаете, че телата ви са Христови членове и тъй. Да взема ли членовете на Христа и да ги направят членове на блудница? Съвсем не.
или не знаете, че който се съединява с блудница, става едно тяло с нея. Защото казано е, ще бъдат двамата една плът, а който се съединява с Господа, един дух е с него. Избягвайте блудството, всеки грех, що прави човек извън тялото, а блудникът против собственото си тяло греши. Молехме за изцелението на една сестра болна от рак, имах видение, това ви го разказах, за стършерите. Молихме се за друга сестра болна от рак на стомаха и гениталите, която избеда, че е изневерявала мъжа си, има 8 умишлени аборта. Изплака и каза, че е много грешна. Господ я изцели и сега е жива и здрава. Много пъти се молихме за изцелението на една сестра с много силни болки в ставите, но нямаше никакъв резултат. И за нея ви разказах. Извикаха на двора и тя каза, изневерявам ли, защото си го отмъщавам. Много хора се пронизват от страшни различни болещи и страдания, поради извършени блудства и прелюбодеяни, или като дават подобни съвети. Знам за едно момиче, което страдаше от епилепсия. Иванка казала на родителите, че като почне да води полов живот, ще оздравее. Но когато го омъжиха, състоянието му се влоши. Оние, които дават подобни съвети, може да пострадат, като лъже пророчицата в църквата в Тиатир. И на ангела на Тиатирската църква напише, тъй казва Син Божий, чието очи са като огнен пламък и нозете подобни като лъскава мед, знаят твоите дела и любов, и служба, и търпение, и че последните ти дела са по-много от първите, но има малко нещо против тебе, затето допуска жената Изавела, която нарича себе си пророчица, да учи и да преластява рабите ми да блудстват и да ядат идоложествено. И дадох и време да се покая за блудството си, но тя се не покая. Ето нея хвърлям на постелка, а прелюбодействащите с нея в голяма скърб, ако се не покаят за делата си, а чедата й ще поразя със смърт. Откровение 2.18.23. Тук отговарям на тия, които говорят, че в Новия Завет няма наследствена обремененост. А децата на Изавел, какво са виновни? Какво са виновни децата на Изавел? В град Перник дойде една жена от патерици, болна от Хокс артроз. Получих знание, че не измъчва блуден дух. Когато заповядах на блудния дух да я напусне, тя падна назад по гръб и като се изправи, болките бяха престанали. Една сестра често идваше на нашите събрания с две патерици и силни болки в кръста и ставите. Много пъти сме се молили за изцеление, но изцеление нямаше. На едно богослужение публично изповеда, че е изневерила на мъжа си. Слезнах от амбона, отидох при нея, заповядах на прелюбодейния дух да я напусне. Тя каза, че болките са изчезли. Казах и да остави патериците да излезе пред амбона и да марширува. Тя радостно излезе пред амбона и вместо да марширува, започна да тича и да скача. Нейните патерици бяха изправени до стената на молитвения дом. Дори венчавката с напусната жена или мъж е прелюбодеяни. Аз пък ви казвам, който напусне жена си, не по прелюбодеяни, той я прави да прелюбодейства. И който се ожени за напусната, той прелюбодейства. Матея 5.32, Лука 16.18. Една вярваща жена ми каза, че много вярва, а Бога не убедена, че най-важно за децата било човешкия ген. И тя решила да забремене не от мъжа си, а от някой известен лекар или професор, за да станат децата и лекари или професори. Тази жена наистина е забременела от лекари и нейната дъщеря, това беше много отдавна, нейната дъщеря сега завършва медицина. Ще стане лекар. Ще стане лекар. Гена си е ген. А какво навлича на дъщеря си и на децата си, тя си знае.
Жена, която оставила мъжа си, е произвела наследник от чужди мъж, защото първо, тя не се е покорила на закона на Всевишния. Второ, съгрешила е против своя мъж. И трето, в блудство и прелюбодейство е произвела деца от чужди мъж. Тя ще бъде изведена пред събранието и за децата и ще има изследване. Децата й не ще хванат корен и клоните й не ще дадат плод. Не е дадено нам да съдим блудниците и прелюбодейците, да се огледаме, не сме ли и ние от тях и не се ли бавим да се покаем, за да не бъдем осъдени и погубени и хвърлени в огненото езеро. Тогава книжниците и фарисеите доведоха при него една жена уловена в прелюбодейство и като я поставиха всред, насред, рекоха му: учителю, тая жена биде хваната в самото прелюбодейство, а Моисей ни е заповядал в закона такива с камъни да убива. Ти проче, какво казваш? Казаха му това, за да го изкушават, да имат с какво да го обвинят. А Исус се наведе надолу и пишеше с пръст по земята, без да обръща на тях внимание. И като настояваха да го запитват, той се поисправи и им рече: който от вас е без грех, нека пръв хвърли камък върху нея. И пак се наведе надолу и пише по земята. А те като чуха това, и понеже съвестта ги бореше, взеха да се разотиват един след друг, начевайки от по-старите, та до последните, и остана Исус сам с жената, която стоеше насред. Като се изправи и не видя никого, освен жената, Исус и рече: жено, де са твоите обвинители? Никой ли те осъди? Тя отговори: никой, Господи. Исус и рече: и аз не те осъждам. И ти си, и не дей вече греши. Ето това е решението. И ти си, и не дей вече греши. Сънувах, че чувам глас, който казва: всички, които мислят блудството и прелюбодеянието за нищо, имат вратите на ада отворени пред себе си. В 1 Коринтяните 5 глава е писано: писах ви в писмото си да нямате общение с блудници и не изобщо с блудниците на тоя свят, или с користолюбци, или с грабители, или с идолослужители, защото инак би следвало да излезем от тоя свят. Но сега ви писах да се не снушавате с оногова, който, наричайки се брат, остава си блудник, или користолюбец, или идолослужител, или хулител, или пияница, или грабител, с такъв дори да не ядете. Това е новия завет. А в стария завет е записано в книгата Левит: те, свещениците, не бива да се женят за блудница или опорочена, изнасилена. Не бива да се женят за жена, напусната от мъжа си, защото те са свети пред Господа своя Бог. Свещенническа дъщеря, ако се осверни с блудство, тя безчести баща си, с огън да бъде изгорено. Това е Стария завет. Виждате колко Бог държи на чистотата и святостта на отношенията между хората. Ние знаем в какъв свят сега живееме, знаем какво става, 12-13 вече почват да блудстват, да прелюбодействат. Бехме в Лион. Сестра Валя се развика на френски, аз не знам френски, почва да гърми там, да се кара с някоя жена. Викам: какво бе, сестра Валя? Ами една кумшийка, вика, е довела дъщеря си на 12 годишна дъщеря
И ме моли, понеже аз имам трима синове, нейната дъщеря имала сексуални потребности и некои от моите синове да удовлетвори нейните сексуални потребности. А Валя крещи и вика, вън от къщата ми! Не го считат за грех. Има такова мнение на много майчици, с които съм разговарял и те казват, по-добре е сина ми да блудства, отколко да стане обратен. Обаче има един, забравих името, много известен такъв монах от Атон, един старец, ама не помня как се каже, стареца, той... Паисий. Стареца Паисий отговаря точно на тия въпроси. Дали сина ви ще стане обратен, ако не води сексуален живот преди брака, или ще стане обратен, ако води такъв живот? И отговаря, че ако води, ще стане такъв. А не ако не води. И че това е било. Изключение е било това. В живота на църквата и преди, не много преди, аз не съм чувал долу Камарци да има някой обратен. Всеки си има мъж, жена, нали? Имаше една жена, за която знаеха, че е прелюбодейка, тя се развела от рак и почина. Беше много хубава жена, много кротичка, много добричка, но цялото село знаеха, че тя изневерява на мъж. И тя си отиде горката. Другите, всеки си има жена, всеки си има дом, а и немат време на село, като отиде на ливата, изгрее го слънцето там и като почне да копат, докато зайде слънцето и ще се сети за чужди мъж. Нема да се сети. Работа сутрин до вечер. А сега има нещо друго, за което са виновни майките. Техните синове и дъщери да станат блудници и прелюбодеи. Знаете ли защо? Защото ги тъпчат с яден. Тъпчат ги. Тъпчат ги с енергии. Тая енергия възбужда половите страсти и той става блудник и тя става блудница. И майката е виновна. Майката е виновна. Защото тя иска нейното дете да бъде най-якото, най-дебелото. И какви ги гледаме по Витушка се разхождат по 100 кг ученичка. Това ли? На това ли се радвате? Това не е нормално. Това не е нормално. Какво беше, когато аз бях дете на село? Велики пости от дядото до детенцето, преди постите всички тенджери, тигани се калайдисват, изчистват се с пепел от печката, това е основа, изчистват се, калайдисват се и до нова година не се готви нищо блажно и на Възкресение Христово, под строй, цялото училище, първи, втори, трети, четвърти, пети клас в църквата, до един се причистяваме, до един. И бехме здрави като камън, като стигнахме на реката и се връщаме посинели. Вие не може да си представите, посинели сме от студ, така, сини от студ и сме здрави и няма проблем. Сега малко ме духнете ветъра, айде, тичай за парацетамол, нали? Веднага готваш парацетамол. Старецът Паисий казва, това е лъжа, това е лъжа. Покварявате синовете и дъщерите си. Казвате на дъщерите си, имай си приятел, имай си приятел и стани блудница, имай си приятелка и стани блудник. Ето какво ще наследи, ето как Библията говори. Пастир Количев ми каза да проповядвам върху тия думи на откровението. Ето как го видях да сънува и плаче, плаче, плаче за християните в България, защото го считат за нищо блудството. Не само блудството, и за другите. Магиосничество, блудство, убийство. За нищо. Така, ние ще продължим да говорим за тия грехове. Може би следващата ще поговорим за магиосниците. Защото
Много хора са натоварени и ще горят в огненото езеро. Ония, които се занимават с бяла магия. Директно ви говоря. Много жени се занимават с бяла магия. Хареса някой мъж, взима от мензи са мърсотията, слага му в кафето или в баничката, нахранва го и той тръгва по нея. И оттам право в ада. Право в ада. И това е бяла магия и се продава на Славейко. Бяла магия. Купуваш си и знаеш какво да правиш по-натам. И знаеш какво да правиш. Но работата е в това, че при християните се получава обратното. Получава се в мъжа, на който тя му е направила магия, се получава по-гнуса към нея. Защото неговият дух усеща, той знае какво е направил. И той почва да се гнуси от тая жена. По-гнуса, една жена ме питаше вчера по този въпрос, понеже съм казал за едно свидетелство, че като бех дете, младеж, като бех на село, обичах да лова риба. И бех втория, един мой втори братовчет имаше Стоян, който беше много добър със сърце, ама и на него ръцете му по-големи такива, и като кажат така по подболите, и аз бех втория след него. Като тръгна от селото, докато е напълна една торба, не се прибирам. Но, когато в ръката ми попадаше жаба, тогава чувствах някакво страхотно отвращение. Отвращение, е така, по гнуса. Нали? И един ден, аз виждах, че съм фанал жаба и я фърлях на това, на брега там. Един ден в една домашна група се събрали десетина души и се молят. Един брат говори на език и тълкува. И когато аз пристигнах там, му подадох ръка, слава на Бога, но усетих същото чувство. Същото чувство, че държа жаба. Погнуса от този човек. Брат, говори на език, тълкува, а погнуса. И започна молитвата. Той казваше по няколко думи за този брат, за тая сестра и след това тълкуваше, говореше на език и тълкуваше. Но аз се помолих. На вратата бех. Коленичил и казвам, Господи, от тоя, ако тоя дух, който тълкува е от Тебе, говори, защото слугата Ти слуша. Но ако това е лъжлив дух, говори ми за лъже пророка, е на мода сега, това е лъжлив, лъже пророчески дух, бронирай ме, за да не може да каже нищо за мен. И той говори за всичките. И всичките ахнаха от това, че той знае някои истории от техния живот, че знае какви им са проблемите. Но когато стигна до мене, млъкна. Стоя и накрая каза. За брат Петю нищо не мога да кажа. Но го виждам във видение, брониран като танк. Аз се помолих Господ да ми бронира. Този човек има ли в него дух? Има. Има. От Бога ли е? Не. Не. Разбирате ли какво ви говори? Абе изпитвайте духовете. А хората беха търгнали. Ау, на Бачо Киро. Ау, брат Еди Койс. Ау, той това ми каза. Но той не ти е казал това, бе. Това ти е казал лукавия. Лукавия ти е казал. Затова изпитвайте духовете. Сигурно не е горкия между живите, дано да се е покаял, дано да се е освободил. Още един много известен. Изпитвайте духовете. Дарбата си остава, но духа се променя. Запомнете го това.
тарбата на човека остава, но се променя духа в него. Защото много хора се заблуждават, че колкото и голем грешник да си, дарбата от Святия Дух си ти е твоя. Ти си в Святия Дух. Брат Джорджи се разболя в младост, срещу мене живее там на пазара. Събрахме се хора от Божия църква. Събрахме се да се молиме за изцелението на брат Джорджи. И както се молехме, дойде един брат, много известен в Божия църква, пророк, читаха го за пророк, беше ходил до Испания, до не знам къде, с неговите пророчески дарби. Наистина, аз не казвам, че не е пророк, но той е имал такава пророческа дарба. Но вижте какво се получава. И когато започнахме да се молиме, ние се молехме Господ да прости греховете на брат Джорджи, защото и той като всеки човек е грешен човек, макар да е новороден, да е кръстен със Святия Дух, да е кръстен във вода, е грешен. Спряхме молитвата и пророка каза: брат Джорджи, ако потърсиш лекарска помощ, ще умреш, като пророк Аса. Той потърса лекарите и умре. Ако не потърсиш лекарска помощ, Бог ще те изцели. И както говореше изведнъж, аз му бех от десната страна. Той си завъртави: на тебе нещо Господ ти е дал за мен. И аз викам: да. Кажи го. Не мога да го кажа, но саме трябва да ти го кажа. Той каза: кажи го пред хората. Щом настояваш, ще го кажа. Изневерил си на жена си и сега Господ не ти говори, друг дух ти говори. И като гръкнаха уния хора, едва не ме прибиха да ме изсвърлят. Ти ли бе? Ти ли ще говориш бе? Ти знаеш ли кой е брат Стефан? Той е най-големият пророк в България. Ти за кой си мислиш бе? А той само каза така: тихо! Тихо! И тя лъкнах. Вярно е, една мръсница ме съвлази. Мръсницата е вирова. Има ли в него дух? Има. Ама Святия Дух ли? Не. Той знае ли, че ми е дадено на него? Знае. Знае, защото е дух. Знаете ли какво стана с брат Джорджи? Ами почина след 2 дни. И като му направя аутопсия, почина от пука на апандицит. Ако беха го закарали да го оперират, брат Джорджи ще да си живее. Какъв беше това пророк? Лъже пророк. Всеки пророк може да се превърне в лъже пророк в момента, когато извърши смъртен грех. Той си въобразява, че Святия Дух му говори и той му говори някакъв дух и му казва: цар Аса, цитирамо Божие Слово, нема да ходиш на лекар. Ако отидеш, ще умреш. Щеше ли да умре, ако беше отишъл на лекар? Не. Нямаше ли. За съжаление, аз знам за още 2 такива случая. На 2 такива пророци и всички те са в Божия църква. На едно отгледано детенце, на което са му казали: нема да го водите на лекар. И детенцето също умира от спука на апандицит. Перитон. В Божия църква. Затова внимавайте и с тия пророци. И може да е бил пророк, може да е говорил истина. Обаче изпитвайте ги нещата. Изпитвайте пророци. Дали са от Господ? Дали са от Бога? Съжалявам, той е покойник. Сега дай Боже, аз вярвам, че Бог му е простил, ама отговорът е много сериозен. Ами, една мръсница ме съблази. А колко е лесно. Е, тя ти съблази, ти що съблазняваш? И къде си тръгнал сега да пророкуваш? Налегай си парцалите. И тогава нещата се оправят. Добре, ще се моли, закъсняхме ли? И да сме закълсели, не. Може ли да ми дадеш лищетата? Нека да свършим. Ами ще излезе, Панчо. Брошурка ще излезе, нищо.
Следващия път ще говорим, може би, за магьосниците, едно след друго, но ние трябва да бъдем чисти от кръвта на прелюбодеите, на блудниците, на магьосниците, на предателите. Да бъдем чисти, да им кажем: хора, покайте се, Бог ми дава шанс. И този шанс се казва мирния договор на грешника с небето. В печатницата са напечатали много мирни договори и много хора искат мирни договори, обаче дявола пречи. Няма кой да ги събере. Те са напечатали на листа, а трябва само да се насъберат там на телчета, нали, да се направят, за да има... После ще говорим. А, може да се съберат. А и може да напечатим и при Искраме. Може да се напечатат там. Там ще ги съберем. Ще ги съберем там. Ако може, да. Ако може. Ами добре. И така, има бележки. Сега искам да се разбереме с тия бележки. Хората, които ги предлагате, вярващи ли са, невярващи ли са, кръстени ли са? Имаше един Божий служител, епископ Николай, но не той, а Николай се ява, Пловдив. Този човек беше в затвора по време на комунистическото владичество. И тогава патриарх Максим отива при Тодор Живков и му казва: в затвора сте изпратили един свят българин, един светец. Този човек Николай светец, не аз, той е светец. Моля ви се, освободете този човек от затвора. Те са искали естествено да го завербуват, той не се е съгласил, айде, намерили са му. И този човек, патриарх Максим, го назначи да проповядва в Александър Невски. И когато кажех някой из София, до вечера ще проповядва епископ Николай, църквата е пълна до вратата. И той не се церемонише. Той говореше и режеше направо, без церемонии. В един ден, като слизаше по стълбите, го спря една женица и казва: дядо Николай, моля те за една молба, обърни ми малко внимание. Кажи, сестро, моя син е тежко болен. Колко годишен? 16 годишен. Вярва ли Бога? Не вярва. Кръстен ли е? Не е кръстен. Нема да се моля, сестро. Ма как нема да се молиш? Ама чуваш ли се какво говориш? Няма да се моля, сестро. Така. Каква полза като се моля? Бог ще прати ангела си, ще отиде при него и ще го види, че той е в грях и место и царение, ще го удари. Ти разбираш ли какво искаш? Какво правиш до сега? Защо не го кръсти? Ема, нали знаеш, комунистите не дават. Е, комунистите не дават. Аз ти казвам, че няма да се моля за синът. Разбрахте ли ми какво тоя свят човек, какво каза на тая майчица? Няма да се моля за сина ти. Сина ти да се кръсти, да повярва и тогава ще се моля за него. И тогава ще се моля за него. А ние какво правим? Ето ги тук. Тефтери. Да се моли, да се моли. И резултат има ли? Ами няма. Защо? Ами защо те не вярват? И що не вярват? И ние се молим. И си губиме само време. Ами не знам дали вярват. Вярва ли? Ами не знам. Кръсти ли? Ами не знам. Това правим тогава. Еми, а какво знаеш? А какво знаеш? Не знам. Треба и ние да намалиме тия. Количев ги взимаше всичките тия листа и казваше: Господи, ти ги знаеш? Да. Ето ги, Господи, да се моля. Сестра Майя е болна на Марко майка му. Господ да е цари, бъдете благословени, брати и сестри. Сестра Майя е болна. Трябва да кажем истината. Марко се е омъжил. Омъжил? Марко се е омъжил. Ага. Точно. Омъжил, значи. Омъжил се е Марко. И майка му умира. Стой мега. А? В Холандия. Трябва да ги говорим вече и да чуят, и той да чуе. Подкрепете ме молитва да спре миризмата на апартамента ми. Имам
Проклятие в дома и семейството ми, брат Дерджин. Милост Господи за брат Дерджин. Искам да идвам на църква, но в магазина, който работя, има недостиг на персонал. Бог да помогне за промяна. Явор. Явор е в магазина, Господ да прати персонал. Ти ли си? Не. Не, някой друг явор. Подкрепете ме в молитва за моите синове Александър, Станислав и техните семейства за покаяние, майка им. Искам да имам дете и в понеделник съм на изследване. Подкрепете ме в молитва Мариана. Амин. Господи, смили се за Мариана, подари и чадо. Любомир. На 23 години почина. Благодаря ви за молитвите. Подкрепете ме в молитва и утеха и сила за продължаване. Да продължа Калина. Любомир, 23 годишен. Знаете ли кой е това Любомир? Не го знаем, нали? Не се сещам. Задин, Илиян, Елена, Мартин. Илко, Лиляна, Игор, семейства Митеви, Спасови и Попови, за покаяние, Мария, укрепане във вярата, за изцеление на краката, Петър и Пламен, за Александър и Яна, успех в вземането на изпитите и в работата. Божия план за България и Израел. Амин. Да се изпълни Божия план и дявола да не пречи. Миналия път говорихме да се молим ли за Божия план за България и Израел. Ама ще се молим, разбира се. Бог има план за България, ама и дявола има план за България. Дявола изисква България. И се препира пред Бога. Казва, няма да ги благославиш. Няма да ги благославиш. И Господ ми отговори, как да ви благословя? Едно поле с черни, с жени облечени в черни дрехи и черни забрадки. Виждаш ли тия жени? Синовете им и мъжете им са избити с българско оръжие. Нека ме чуят моите управници и началници, защото се перчиме с тия заводи. Помните ли какъв завод имаше в България? За тежко машиностроене, Брадомир. Да, е скрит. Производство на арсенал, танкове. На танкове. На въоръжение, тежко въоръжение. В България. Това правиме българите. Това ли ни е работа? На българите. А да не си правиме като швейцарците, да си произвеждаме кисело млеко и кашкавал. И да си живеем живота. И да си живеем живота. И какво стана после с танковете? Дойде демокрацията, нарезаха ги на скраб и ги пратиха в ДМЗ Ленин да ги топят. И моя, и брат, един от там от Пачо Киров, той е бил, аз съм и казвал за него, че е бил на фронта, и казал, като се върна от фронта, ще избия всички попове и всички пастири. И ще унищожа християнството. И отишъл на разузнаване. И немците, като го открили, и той се заврил в една дупка там, и легнал, забил си лицето в земята, и куршумите, вика, удар по каската. Дрън, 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 дрън. Обрех, вика, от страх. И се помолил. Не е знал как да се моли, нали, атеист, комунист. Света Богородице, ако ми изведеш от това, цел живот ще ти дам курбани. Били, германците решили, че са го утрепали. И мълкнали, угасили това прожекторите и го питам. Брат Лотане, даде ли курбан? Какъв курбан бе? Това е Стария завет. А ти си обрекал бе,
Ти си обрекал там на това, трябва да дадеш курбан. Какъв курбан? Абе ще събереш цялото село. Ще ги събереш това, което ми говориш на мен, ще го кажеш на цялото село. И ще кажеш, е това, бех решил да унищожа църква, всички пастири, свещеници да ги разстрелям. Обаче, Господ ме чу. И като извиках, ама, вика, аз съм евангелист, няма се моля на Дева Мария. Ама на зора защо си ме молил там, а? А тогава що си не молил? Нали, сега си евангелист. Обаче брат Петър от Марчаво, казвал съм го, повтарам го за тия, които не са чули, ме покани на 5 май, малко преди края на войната. Заклал една овца, сготвил я, наредил в двора една дълга маса, събрал маси и събрал цялото село. И отидах аз там, той казва, ела тука. За мен нямаше место, аз тогава бех почнал току-що, бех почнал да чета Библията и чета, когато ви канат на гости, не седайте на първото место, а седайте на последното, така като ви поканат да минете напред, да ви направят уважение и чест. И аз накрая и викам, и той пита, брате, за тебе, ами викам, нема столове, вече свърших. Ела тука, стана той от стол и сложи на неговия стол да седна, а той стана, аз викам, ще стоя и ще говоря, така че нямам нужда от стол. Брате и сестри, бех на фронта. Бехме наседали нашата рота около едно голямо дърво. И изведнъж аз чувам, Петре, скачай, взимай си багажа и бягай. И аз скачам и вика, бягайте, а войниците викат, хе, то откачи бе, какво му стана бе, то се повърка бе, ама той, ама аз бягам. И изведнъж един снаряд, бам, и всичко стана вика на парчета. Аз оцелех. Знаете ли защо, брати и сестри? Защото ето е жена ми. Когато съм бил на фронта, тя денем и нощем. Господи, върни ми мъжът ми, съпруга ми да си отгледаме дечицата. Върни ми съпруга да си отгледаме дечицата и Господ ми проговори. Там, на фронта, ми проговори. Ето това е курбан. Да обречеш нещо обречено и да кажеш на хората, да свидетелстваш, че Господ е защитил и те опазил. За съжаление, неговата съпруга си отиде рано, той се ожени за друга съпруга, която също беше пророчица. Тая пророчица ме среща в НДК и вика, ти ли бе, тебе Господ много жестоко ще те накаже. Викам, що ще ме наказва? Защото си писал някакви книги. О, викам, аз пак ще си пиша книги. Ще видиш, Бог ще те накаже. Викам, добре. Само, че няма теб да те пита да ме наказва. Прибирам се вкъщи, сестра Марта ми звъни. Брат Петре, моля ти се, помоли се за сестра Грозда. Защо? Защото е заплашила в НДК-то, вика, че Господ ще те накаже и тя е паднала по стълбите си и чупила крака ви. Добре, викам, ще се моля за нея. Тая сестра беше на голема почет Божия църква, Грозда и сестра Грозда и тя пророкува. И аз срещам мъжа й. Той се ожени, този брат Петър, който Бог го е спасил на фронта, се ожени за нея. И го срещам. Брат Петре, какво прави пророчицата? Коя пророчица ви? Ма жена ти бе, сестра Грозда. Ето как говоря пред църквата. Брат Петре, лъже, лъже и лъже. Кажи на църквата. Лъже, лъже и лъже. Ето това и каза мъжа й. А тя е на почет. А тя беше на почет. Горко на такива пророци и пророчици, които си говорят от себе си и лъжат, лъжат и народа ахва. Един брат от доктор Лонг почна да припада. Епилептичен припадък. Ела, вика, да се помоли за мен. Ме трябва да кажеш откъде дойде. Сещаш ли се? Какво си направил, за да почнеш да припадаш? Абе, вика, да ти кажа, брат Петре, някои хора в църквата, вика,
след молитва стават и казват видение. И аз викам, чета много фантастични, вика, такива книги и романи. И като се молим, вика, си спомням некоя картина от тия фантастични романи, в мисълта минава ми, през мисълта ставам и казвам, виждам, еди какво са. И църквата, какви видения. А сега вика, а сега какво става? Ами сега вика, реша ли да стана да кажа некво такова видение, замотава ми се главата и падам. Брати и сестри, ако ставате в църквата и казвате видение, ако виждате нещо, казвайте. Ако не виждате, идва шамарите, идва епилепсия. Ако не си видял, млъквай. Млъквай. И затова ви казвам. Виждаш шише. Виждам шише. Виждам стол. И знаете, една сестра дойде да се молим. За нея имаше, аз не знам кой имаше, да не би да е. Бойка имаше тогава видение на Емил Марко. Виждам един стол, ама обърнат нагоре си с краката. Викам, сестро, кой командва у вас? Е, как кой? Ми аз командвам. Ема, не може да командва, затова във вашия дом е всичко наопак. Стола трябва да се обърне обратно. И ти да си седеш на стола и да командва мъжът ти отгоре. А, той вика, глупак, той не може да командва. Е, щом е такъв, ти пък като си се оженила за глупав човек, не знам колко си и ти мъдър. Но, това беше отговор. Как ще му слушам него, вика, той е глупак. Моята дъщеря Ивана има цироза на черния дроб. Вярвам, че Бог може да й цари. Амин. Юлия. Юлия, за да има цироза на черния дроб, твоята дъщеря сигурно си попива. Ние сме свидетели. Ние си сме свидетели с брат Димчо, а и вие го помните. Абе, как се казваш? Робер. Помните ли Робер? Помните ли какво хубаво момче беше? Какво хубаво момче беше? Майка ми учител. Полен от цироза. Отидахме при него. Коняк. Водка. Твърд алкохол. Роберт, трябва да спреш алкохол. Не мога, ще умреш. Цироза на черния дроб. По 10 кутии цигари е пушил на ден. По 10 кутии цигари. Роберт, хубаво момче си. Добре, молете си за мене, Господ да ви помогне. Молехме си за него. Господ му помогна. Изцери го от цирозата. И цери го от цирозата и дойде на боли на ливада и сме го снимали и го имаме. Е така до обона. Хубав, красив, здрав, прав. Благодаря на Бога. Всички изследвания, нормални стойности. Напълно съм здрав. Нямам нужда от цигари, нямам нужда от алкохол. Нямам нужда от алкохол. Минаха години, има някаква песен, я пеят по телевизията, минаха години, доста години. Майка му идваше редовно на църквата. По едно време и тя се разболя. И по едно време сестра Розали имаше информация с тях, казва, Роберт отново е зле. Какво е станало? Запознал с някаква красива мадама, и за да й прави компания, започнал да излиза с нея по ресторантите, да си пиват по ракийката, да си пиват по конячето, да й припава и по цигарката и цирозата се върна. Цирозата е демон. Цирозата се върна. Ние сме виновни. Аз съм виновен. Защо не го потърсих? Защо го оставих? А какво си казах? Е, като не идва на църква, като си е намерил некоя хубава мадама, да си ходи с нея и тук научихме, хоп, болестта се връща, цирозата,
И за много късно време Робърт си отиде. Робърт си отиде. Защо ви казвам тия пример? Ако Господ те е върнал от смърт в живот, не се връщай там пак в смъртта. Не се връщай при тях. Не се връщай, бягай за, за живота си. Бягай за живота си. Лоте, бягай. Влизам в болница за изследване на дебелото черво. Бог да помогне, милост ми ви. Амин. Добре. Да се молиме за сестра Йоана, да се молиме за Мими, милост Господи, смири се за тия душици. Моята майка Ангелина има кръв 170 на 200 и болки в краката, Лили. Намали малко храната, мини малко на пост, но в сряда при мен се случи нещо. Това кръвно 170 на 200 ми е известно. Моето беше 200 на 220. Дали бех в окръжната болница, полежах там, дадаха ми един флувазелин. Лекара мина по край мен, удари ми тук по край мен и вика, искаш ли да се нормализира кръвното? Да, е това трябва да го махнеш. Е това тук трябва да се махне. И аз реших да го махне и почвам пост. И сега в сряда почнах да не мога да пазя равномесие. Немам душа. Премерих си кръвното 80 на 50. И не мърда. Не мърда от 80 на 50. В сряда. А то имало някакво пък аномалия в това налегането. И какво да правя сега? Прекалих с поста сигурно, но не съм прекалил с поста, ям си постна храна такава, лека храна. Обадих се на брат Димчо, на други братя, молете се, обаче погледнах в интернет ниско кръвно. Знаете ли какво пише в интернет? От ниско кръвно не се умира. И към е, не е въпрос. Ами не се умирам, ако стане прекалено ниско, няма кислород за клетките. И обаждам се на моята лична лекар, лекарка, викам, преди да ти се обада на тебе, викам, прочетах в интернет, че от ниско кръвно не се умира, тя се изсмя и тя. Почава се смее по телефон. Вика, виж какво, има и мерки. Утре ще дойдеш при мен, ти дам направление, да отидеш, вика, при кардиолог. За да имаш толкова ниско кръвно, цял ден. Значи, 85 на 55. 80 на 50. Обаче не се вдига. Започнах да се моля, започнах да гона дух, болестен, зъл, нечист. Започнаха брата и сестри, една сестра започва да се моли за мене. Брат Димчо започва, още една сестра. И вечерта си премерих кръвното 135 на 85. Не, първо стана 120, като на млад войник. Известно време и после малко повече, защото 120 ми е ниско на мен. И сутринта пак го премерих, преди да тръгна, 135 на 75. Така че аз вярвам, че има връзка, тук има демонична сила, която ни действа на, на моторчето, на сърцето. Ударим в сърцето и враговете чакат Петър Велев да умре, а Петър Велев не умира. Не умира, може да му е паднало. Да ви кажа, по едно време си помислих се и си казвам, сега Господ ще направи така, че кръвното ми ще стане 20 на 10 и аз ще заспа и сигурно ще ме води в небето да ми казва нещо и после ще се събуда сутринта. Така, такива мисли ми. Ама викам, Господи, ама да не стане грешка, викам да... да не може да се върна после.
А то е защото четех от Кенет Хеген как той 2-3 пъти е ходил до небето и лекарите са написали смъртен акт и той пак се е връщал и пак е ходил и пак се е връщал, но това малко да мирисва на окултизъм. Кенет Хеген при колко истина грешки... Малко да мирисва на окултизъм. А? Той е бил малък. Той е бил малък, да, като дете. Дъщеря ме Йоанна получава паник, атака. Подкрепете ми в молитва Светла. Добре, сестра Светле, ще се молим за Йоанна от тая паник, атака да се освободи. Не бойте се, на 450 метра пише, на 405 места пише. Не бой се! Не бой се! Молете си за мене, имам продължителна кашлица и пресипна глад. Проблемът е с белия дроб. Имам натрапчиви мисли. Страх, който ми взема силата. В момента имам болки. Ваша сестра Лидия. Тука ли си? Ето е тука. Не бой се, Лидия. Лъжете врага, Господ да го смъмре. Отново ви моля, не ставайте съучастници в войната, защото ще бъдете изненадани. Не ставайте съучастници, не взимайте страна, не казвайте, това си заслужават. Оние са прави, тия са прави. Господ е казал. Какво е казал? Така ли се пада? Да има война? Така ли е казал? Не. Какво казва? Мир. Да принасаме жертви, да принесеме в жертва украинския народ. Така ли казвам? Милост искам, не жертви. Милост искам. Милост. Милост за едните, милост за другите. Милост. Тие управници да се вразумат. Да се вразумат. Ще стават световни господари. Нема да станете. Ние сме велики. Не сте велики. Велик е само Господ. Амин. Велик е само Господ. Амин. Внимавайте, защото ще отговаряте после. За всяка ваша дума, за всяка моя и ваша дума ще отговарям. Не може да подкрепяме убийци. Не може да ги подкрепяме. Убийци на деца. Убийци на старци. Убийци на... Не може да ги подкрепяме. Убийци на войници. Нямаме право. Не можем. Ние трябва да им кажем, братя, помирете се, отстъпете, седнете на масата на преговорите, разберете се като братя. Вие сте братя. Вие сте братя, разберете се като братя. Нема. Сега ние се молим. И не се молете Украина да победи. Не се молете Русия да победи. Нема да ви чуе Господ. Абсолютно съм сигурен, че няма да ви чуе. Няма да ви чуе, разберете. Моят дядо Никола бил в Балканската война, бехме заедно с гърците и нападаме до Чаталжа. Стигнахме до Чаталжа заедно с гърците. И един ден гледаме долу, гърците се отдели в равнината, отгоре от планината, ние сме на един хълм. И гръцкият свещеник с кадилницата обикаля войските, гръцките знамена и ги освещава и обикаля гръцката войска. И след около един час дойде и нашия свещеник и почна да ни кади и нас българите. Обикаля с кадилницата, обикаля и се моли човека и казва: Всемогъщи Боже, молиме те в името на Господ Исус Христос, дай победа на българското оръжие. И дедо Никола ме пита: Петре, кого да слуша Господ? Българския свещеник или гръцкия свещеник? Кого да слуша Господ? Викам, нема да слуша нито българския, нито гръцкия. Нема да ни слуша, дай победа. Не може, не може да даде победа, когато се пролива кръв. А трябва да седна там на масата и да кажа: Абе, братя, дайте да се разбереме. Но всички хитруват и после
питат защо ни дойде това зло на главата. И така ние може да се молим за мир, но за война не. Не може. И все пак всеки може да си прецени в главата, да прецени, ако е християнин и погледне един блок разрушени, там избити деца и жени. Това одобряваш ли го? Ангела ще ти попита, Петре, ти одобряваш ли разрушаването на този град, избиването на тия деца? Съгласен ли си? Е да, ама техния президент там, и остави президента, аз теб те питам. Президента ще го питам после. Помните ли около нова година какъв сън сънувах? Че се намирам на Красно село и виждам разрушени блокове. Същите ги виждам сега в Украина. Бог е знал, че ще стане това. Той е знал и за този план, че ще има такава война. И може ли да кажа, ми те си го заслужават? Еми тогава ще отговарям. Не си го заслужават. Тия да се опомнат, тия войнолюбци и да изпълнат Божието Слово. Прековете мечовете на орала и копията на сърпове. Исаия 2.4. Исаия, пророк Исаия 2.4. Прековете мечовете на орала и копията на сърпове. Това е заповедта на Господ. Другото е от дявола. Другото е от дявола. Направете си от оралата мечове и от сърповете копия. Това иска дявола. И се избивайте едни и други. И затова ние християните трябва да бъдем на страната на мира. Трябва да бъдем какви пасифисти. Има такива движения. Пасифисти. Добре, сега ще се молим за мир в Украина, за мир в Русия, за мир в България и за мир в Израел. Някой миналата събота протестираше ви, защо да се молим за мир в Израел? Еми ще ви кажа защо. Защото пак някакви там терористи, диваци са стреляли по невинни хора. Какви са тия хора? Какво се борят те? За какво се борят да убиват невинни цивилни хора? Е, те са го застреляли, това си отишъл. Ама къде ще отиде? Къде ще отиде? Дали, когато бех в Израел, те казаха, по време на войната в Тел-Авив, джамията в Тел-Авив работеше и всички араби отидаха там от Израел, отидаха да се молят джамията. Джамията в Йерусалим работеше и ние им отворихме вратите там, джамията да се молят. Но по времето на войната една група гвардейци, евреи, млади момчета са превзели джамията и са сложили знамето на Израел отгоре на джамията. И там главнокомандващи е дошъл и ги е свалил и казал, махайте, свалите знамето долу. Защо? Свалите го. Има един милиард мюсюлмани с този акт, вие ще ги предизвикате и ще разстроите всички мюсюлмани против нас. А те трябва да разберат, че ние нямаме такива намерения. Да ги мъчим, да ги тероризираме и така нататък. И така, ще се молим за Израел. Задължени сме. Знаете ли защо? Ако искате. Защото има едно много чудесно и страшно предупреждение. Израилю, който те благослови, благословен ще бъде. И който те прокълни, проклет ще бъде. И затова, ако има между вас хора, които кълнат Израил, да знаят, че попадат под проклятие. Попадат под проклятие. За съжаление, знаем какво стана от историята. Бяха избити много евреи. И тая страна, която ги избива, пострада най-много. Германия. Не е само Германия. България се крие истината.
Знаете ли колко евреи са избити в бившия Съветски съюз? Опитаха се да направят еврейска република в Азия. И избиха маса евреи. Маса евреи. И в Русия, и в Украина, и навсекъде бяха избити евреи. Имаше, аз не я помня, забравил съм, но имаше една армия, на кой, не помня, кой беше генерала, армията на гимназистите. Армията на гимназистите. Това са гимназисти в Русия, в бившия Съветски съюз, които са влизали по магазините на евреите, избивали са ги и са ограбвали магазини. Тая армия е била унищожена след това. Тя е била съсипана, тя е обречена. И друго искам да ви кажа. Аз съм свидетел на няколко души тук в град София, които се настаниха в еврейски жилища. Евреите си заминаха и тия другари се настаниха в жилището на тия евреи. Роди ми се едно момиче на този човек, дъщеря му забременя и роди едно дете, което не можеше да си контролира ръцете и краката. Когато помислеше да си вдигне лявата ръка, се вдигаше десната. И когато рече да вземе нещо с десната, се дига. Е, такова нещо беше станало. Не знам какво. Митко си казваше това момче. Ходихме, полехме се, но нямаше резултат. Тие, които са се настанили в техните жилища, над 2-3 са ги изпъдили. И още нещо. В доктор Лонг на времето имаше един възрастен човек, който плачеше. Един слабичък, възрастен човек, не го знам как се казваше. И той каза, по време на войната Господ ме ръководеше и казваше, кажи на войниците да се отдърпат от тука, отдърпаме се, там пада снаряд. Така ми говореше Господ директно, директно ми говореше Господ. Но той ми каза да се паза от едно нещо. Нищо да не да взимам от отиващите си от България евреи. Нищичко! И знаете ли кое направи? Вземах, вика, един бастун. Почна да ме боли крака нещо и аз вземах един бастун. И от тогава плача, викам, къде си Господи? Говори ми Господи! Край! Хвърлих бастуна! Край! Ние си мислиме, че с Господ може да се пазариме така, нали? Той ти казва, не пипай от евреите нищо, не пипай, защото някой вика там, един брат вика, абе не се знае дали в бастуна не са били наредени нещо там, диаманти или нещо друго. Аз не знам, аз знам само това, което ви казвам. Бог го е ръководил. В момента, когато пипа нещо от евреите и взима от тях, проклятието идва върху него. И затова ние ще се молиме. Боже, благослови Израел, благослови Йерусалим, благослови Тел Авив, благослови Яфо, там в Яфо имам познати приятели. Моля те, Господи, благослови България, благослови София. И вярвайте, Бог ще ни благослови. Където и да се посвета Твоя народ, Израел, благослови ги Господи. Където се посвета Твоите братя, християните, благослови ги Исусе, благослови ги. Да се молиме за братята в Китай, за братята в Северна Корея. Сигурно знаете вече, че в Северна Корея, ако някой погледне нагоре, към звездите и към небето, отива направо в затвора. Защото считат, че се моли на някакъв Бог. А трябва да се моли там и да коленичи пред техния министър-председател. Добре, да се изправим. Брат Петри, искам нещо да кажеш. Погледам, когато ти говориш, я в едно време си бях затворила очите така. И виждам само една женска уста.
Какво? Бех си затворила очите. Ти проповеждаше, говореше и аз съветно бех затворила очите. Така. Виждам само една женска уста. Не виждам лице, а само една женска уста на червена с розово червило, такова перлено светло. А червена ли беше? Беше. А червено с розово червило светло, перлено такова. И леко си отваряш устата така нещо. Просто... Некой не годува от това, което аз говоря, а пък аз тавя не сарувал, че сме на някаква поляра. И аз говоря, но на младежи, на млади хора, но той забелязва, че никой не ме слуша. Така ли? Да, така беше. Слушате ли? А вие си знаете, не си мислите там, бе, това ги приказва Петър Велев, ама ние си знаем. Ние си знаем. А може ли да предложи за моя дом да се моли? Защото и аз имах проблеми с седмицата, имах ту високо, ту ниско кръвно, просто ми варираш. До сега не съм имала проблеми, а сега и тази седмица имах такъв проблем. Бог да те. А имам и малко нападение в дома ми. Просто да се моли. Да, Господ да опази дома ти. Обаче, послушай ми, сестро, огледай там, как се казва, мястото, където се нареждат дисковете. Дали ме разбираш? Знам. Има ли рок музика? Има ли луп-луп-луп? Има ли? Чуйте ме, специалисти, англичани отидаха в Африка, гледах един филм, и отиват там с рок музиката, която се изпълнява в Америка. И питат там вождовете на тия племена, позната ли ви е тази музика? И те казват, да, позната ли е. Тази музика се свири, когато, извинявайте, когато призоваваме бесовете. Разберете ме, тази музика се свири в Африка, когато призоваваме бесовете. И тая музика, и на мен ми се... Луп, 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 луп. Какво е това? Слава на Бога, че не чувам. Защото отдолу моите съседи, Господ да ги благослови, посред нощ, 11, 12, пускат и по луп, луп, ама аз не чувам. И едва му чува. А другите съседите викат, ви, тия ще ни побъркат, ви, какво да правим? Не знам. Чистете домовете си. Говорете на децата си и свърлете тия буклуци от домовете си. Добре, да се молим. Може ли да предложа? Кажи ма. Елиани, грип, да се молим за нея, сестра ти. Сестра... Моята сестра е настинала. Има грип. Грип. Тя каза, че е грип. О, мило. Едва му говориш с нощта, се обадих, една говори. А викам, къде ходиш този студ сега? Ай ви трябва да идя до църквата. Еби не, дей да ходиш. На 93 години си. Седи си на топло, бе. Ама кой дам на нея къл, аз оня ден отидах на село и като почнах да копам, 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 копам и 80 на 50. Еми енергия и... Не може, не сме тренирани. Господи, слава да бъде името ти. Ето чу всичките тия бележки. Да не ти досаждаме, Господи, защото аз знам, че ти си везде с Бог и знаеш абсолютно всички наши нужди. Ти ги знаеш, Господи. До една всичките тия нужди са ти известни. И затова те молиме, Господи, ти да ги разрешиш според Твоята блага воля. Ето и този списък, много пъти сме го предлагали пред теб. Тук са наши брати и сестри, които имат проблеми. Ние ти молиме да ги изцериш, а и изцерените да ги опазиш. Амин. Молим и ти, Господи, да ни помогнеш, да не се лутаме, да сам на там, да не взимаме страна на убийци и престъпници, да не заставаме на страна на крадци, разбойници, на користолюбци, понеже тук ти ни предупреди в Словото си,
че с такива не трябва да ядем на една маса. И за това те молиме да ни простиш, защото сме яли на една маса с блудници, яли сме на една маса с користолюбци, яли сме на една маса с крадци, яли сме на една маса с лъжепророци и лъжци. И те молиме да ни простиш, да ни помилваш и да очистиш църквата си, защото усещаме Твоето идване. Господи, не знам, може би се лъжа, но аз си мисля, че с тая война в Украина, в Сирия и на други места по света, като че ли започна вече голямата скръб. Никога не е имало такова бягане, такова разпръсване на хората по целия свят. Явно е, че идва и наближава времето на духа на Антихриста. Господи, да не ни излъже. Явно е, че е времето на лъжепророка. Да не ни излъже, Господи. Да не би да му се поклониме. Но само на Тебе искаме да се кланяме. И затова Те моля, помогни ни. Помогни ни да не разнасяме рекламата на антихристите, рекламата на лъжепророците. Да не разнасяме това, което не сме сигурни, но да разнасяме Твоето Слово, в което има дух и живот. Алилуя! Затова те молим и за всички тия брати и сестри, които прочетах и които не съм прочел. Помилвай ги, Господи! Помени ги в Твоето небесно царство. Молим те също за сестра Богинка и за дъщеря Александра. Освободи и този дом. Молим те за Лидия. Освободи от тия нападения и тия проблеми, Господи. Особено те молим и за Христи, Господи. Освободи от този дявол, който я лъже и я връзва да измъчва собствената си майка. Дявола чрез нея измъчва сестра Розалия. Запрети му да се махне от този дом, Господи. Смамри го това бяз да напусне този дом. Милост, Господи, за тия измъчени души. Милост за всички останали Твои чуда, които имат проблеми. Милост за сестра Лили и цари ушите, и да може да чуя слово. Милост за брат Панталей и цари краката му. Милост за брат Владо, освободи го и цари го. Милост за сестра Цецка. Моля те, благослови брат Васил днес. Той има рожден ден. Господи, благослови го със здраве и дай му още дълги години здраве и живот. Слава да бъде на името Ти. Помилвай ни, Господи. И сега те молим и Душе Свят и Душе на истината, дойди сега между нас. Ние вярваме, че Ти си дошъл преди ние да дойдем. Че Ти си тук, че Ти изпълва цялата вселена. Но те молим и сега, мини от глава на глава, от сърце на сърце, изпълни ни със силата си, Душе Святи. От темето на главите ни до пръстите на краката ни, изпълни ни със силата си, Душе Святи. Изпълни ни със силата си, Душе Святи. Слава да бъде на името Ти. Благодари ми Ти, тука си, благодари ми Ти, че си дошъл да изпълниш обещанието на нашия Господ, че Той ще Ти изпрати между нас и Ти си между нас. Амин. И сега Те молим, изцерявай, премахвай главоболия. Амин. Изцерявай уши. Амин. Изцерявай очи. Амин. Изцерявай гърла. Амин. Изцерявай трахей. Амин. Изцерявай грипни епидемии. Амин. Изцерявай Амин. Черни дробове, изцерявай бели дробове, изцерявай бъбреци, изцерявай простати, изцерявай генитали, изцерявай кости, изцерявай стави, изцерявай и нормализирай кръвно налягане. Господи, слава да бъде ни! Алилуя! Изцерявай кожни заболявания, стопявай и унищожавай туморни
и ракови образования. Слава да бъде името ти, Господи, помилвай ни. И церявай панкреаси, премахвай жлъчки. И церявай болни жлъчки, подпушвай жлъчни канали. И церявай язви, гастрити, колити. Слава да бъде името ти, Господи. И това, което не сме извикали, и това, което не знаеме, и церявай, Господи. Господи, моята лична лекарка казва, че това ниско кръвно е проблем на сърцето ми и затова те моля, изцерявай сърцата ни! Изцери сърцата ни, Господи! Да имаме сърца на християни! Да имаме милост, а не жертви! Слава да бъде на името ти! Благодарим ти, Господи, моля ти и за моята сестричка. Тя чака след няколко дни, 12-13, да си дойде нейния внук от Африка. Укрепи я, изцери я, да го посрещне здрава и силна. Помогни, Господи, моля ти и цери сестра ми. Ти знаеш нейния живот. Цял живот от маничка е била сама. Господи, моля те, да й помогнеш, да й укрепиш, да й утвърдиш. Ето загуби съпруга си, роди една дъщеричка и тя живя до 60 години и тя си отиде. А ти удържаваш на нея живота и някоя моята баба, Господи, плачеше и казваше, защо, Господи, защо при тебе нема ред, защо трябва аз да изпращам дъщерите си, защо трябва да изпращам внуците си. Така и тя доживя до 92 години. Сега и моята сестра е на 92 и кара 93. Укрепи здравето й, да се срещне с внука си. Моля ти и цари всички брати и сестри, които имат проблеми с кръвното налягане. Нормализирай го, Господи. Изцери сърцата ни. Освободи ни от този коронавирус. Той е демон. Той е нечестив демон. Да се махне от територията на България. Господи, пропади го. Слава да бъде името ти. И сега всички заедно желаем да ти се помолим, Отче святи и праведни, с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи твоето име, да дойде твоето царство, да бъде твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лошия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда, и бе погребан,
и воскрес на третий день според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде со слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Дух Святаго, Господа, животворящия, който душа и хода, комуто се поклавиме и го славиме на радост Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, и в една свята, вселенска и апостолска църква, и споведа на едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Когато казвахме за и умря, и възкръсна в третия ден според писанията, и когато казахме умря, от небето виждам облак, дъжд от кръв, от капчици кръв падат върху България. Не знам какво значи тълкуване. Може би Господ се смирява над България. Покривани, така си мисля, покривани с Неговата кръв. Знае, че българите, Господ, сигурно, Отче, тия българи, моля ти се, ето моята кръв. Милост. Милост, Господи. Добре, може да седи. А, дрехи. Господи, издигам тези дрехи и те моля, Душе Святи, с Твоят дух да ги проничиш, да ги да минеш през тях, да ги осветиш и когато бъдат поставени върху телата на болните, молим и те да смъмреш и да пропъдеш всеки болестен и зъл дух. И когато тези дрехи бъдат поставени в болните, заповядваме им всички болестни, зли и нечисти духове. Напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им, отивайте там, където Бог е приел място за вас. Амин. Като спомена името на брат Васил. Васил? Да. Послушах там неговия ден, така дойде благодат. Бог те благославя, брат Васил. Да ти е честит рождения ден. И когато почна да говориш, Господи, изцелявай, при всяка дума изцелявай, вълна благодаря. Бог изцеляваше. От всяка дума Бог изцеляваше. Бог да те благослови, да си жив и здрав, да развидиш моите години, да те благослови и тебе Бог с всичко. За разгорещените дебати, които се водиха в началото на събранието, виждам едно развълнувано море. За Мариана, която иска да има дете, виждам медицинска сестра. Така за Христина. Виждам едно, има игри такива с материални награди. Виждам едно колело, което се върти и предлага награди, ама не се е спряло. Чакай малко да кажа за... Спомням си, не знам дали помните, на Норчето сестра е, се ожени и дълго време не имаха деца. И тя донесе една дръжка и ние се молихме. И аз имах видение, че бърза помощ отива и спира кола на бърза помощ пред техния вход. И тя казала на сестра си, обаче сестра и не повярва, а каза, ако децата ставаха от видения, ехе, то не става с видения. Обаче тя забравеня, роди едно, роди още едно, роди още едно. Три. Така че то не става от виденията, обаче Бог като го каже, ще стане. От Божия благословение става. Еми самия факт, че има медицинска сестра, показва. Показва, че ще има нещо. Да.
за Гергин, ами да се изповяда по мирния договор. Явно ами, трябва. Ами изгадва се човека, бе. Има нещо там. Не знам. Не знам. За твоето сърце, тик-така часовник. Е, да, ама дали тик-така правил? Трябва и... сърцето. Не Що, щом тик-така часовник, а не, не чувам да тик-така неравномерно. Работи като часовник. Добре, добре. Между другото, от ниското кръвно също може. Аз имам близък, който почина от исхемичен инсулт. Редко е... Панчо, не ме плаши сега. Редко е... Да, не приемам. Към да кажа. Не приемам да умирам от ниско кръвно. Редко е, обаче от хеморагичен инсулт се умира много повече. Но има и такива случаи. Аз си прочетах в интернет. От ниско кръвно не се умира. Така е написано. За коронавируса виждам един леопард. Коронавируса си е демон. Нема що да се заблуждава. Ама ще трябва време за да се махне. Сестра ни, виждам я, че е коленичила и се моли с кърпа на главата. И за дрехите виждам една жена, която танцува сама. Явно и царена, повярвала е, и дай Боже и за другите да се случи същото. Бог да ви благослови. Амин. Амин. Тук под има ни писъци на братята арменци. И тая бележка е попаднала отдолу. Моля Бог, разруши делата на дявола срещу семейството. Бог да разруши делата на дявола в някакво семейство. Във всички семейства. Във всички семейства. Във всички семейства и да няма връжби между сестрите. Господ да ги разруши. Така, има ли друг някой? Така че, така че, няма да, да се радваме, нали, който и каквото и да стане, ние скърбим за всяка човешка душа. Кажи, брат. Аз стана за друго. Понеже се говори, почнахме да се говори за дявол така, дявол иначе. В Библията има една история, не мога да спомня къде е точно, Господ е събрал всички ангели, светли и тъмни. Кой ще отиде да примани Ахав, Ахав в Рамат Галаадски. Един каза така, един каза иначе. Не, този демон каза така. Ще вложи във всичките му лъжи пророци лъжив ли лъж? Лъжлив дух. А, така. Сега, кой команда земята? Кой команда вселената? Дявола си или Бог? Си иска ли Господ? Господ. Бог команда вселената, но дявола командва този свят. Земята. Този свят, целият свят лежи в лукавия. Целият свят лежи в лукавия. Зависи от кого? От управниците на всяка страна. Дойде Савската царица в Израел и каза: благословен е Израилевия народ, защото Бог го е надарил с мъдър цар. Амин. А мъдрият цар Соломон пише: при мъдър цар целият народ благоденства, а при глупави управници целият народ страда. И сега, ако ние имаме мъдър цар, ще си благоденстваме. Аз не съм монархист, но аз чух от един комунист, от посланника на Република България в Чили, от устата му, че по време на царуването на цар Борис през 38-а и 9-та и 10-та година, и 9-та, нема 10-та, има 40-та, България
е била на четвърто място по жизнен стандарт в Европа. И българските пари са били, как се казва там. Можеш да отидеш по целия свят да си пазаруваш български пари. И България беше, вика, на четвърто място по времето на тоя монарх. А тоя монарх е казвал, по-добре да ядем черен хляб, отколкото да носят жените ви черни забрадки. Да, така е. По-добре да ядем черен хляб. Ама Хитлер иска войска на Ид. Не може. Войски на източния скръп. Не може. Тогава ще си дава житото. Житото ще ти дадеме, но войските не. И така ние сме виновни, защото не се молиме за мъдро управление. Не се молим. Ние се молим и вижте какво стават народ събрани. Ще се избият там. Карат се. По-често трябва да се молим. Обвиняват се, карат се. Това е. А ние трябва да се молим и Господ да опази България. Амин, амин. Но това видах това. От небето вали кръв. Кръв вали над България от небето. Това виждам, това казвам. Дай Боже да е Христовата кръв. Тълкувайте го. Аз си мисля, че това е кръвта на Исус. Капчици. Е така, капчици, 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 капчици. Дъжд от кръв. Дръст от кръв. Да пази го. Може ли да разкаже един случай? Кажи. Един сириец минава през София, влиза в храм Александър Невски и купува една картичка на Дева Мария. Отива си в къщи в Сирия и тази картичка започва да мироточи. Същевременно Исус Христос благославя жена му и от ръцете и непрекъснато започва да мироточи. Значи идват при тях научни изследователи, всякакви други, изследват картичката си мироточи, както и жената, няма никаква фалшификация. И там започват да се трупат хора денонощни и има хиляди по хиляди изтерени. И в предаването на Горан Благоев, когато още беше в БНТ, интервюираха тая жена. Тя, между другото, е канена на много места в света, но каза, че няма да дойде в България, ако официалните власти не я поканят. И до ден днешен никой не я поканя. Но това е факт от една обикновена картичка. Така. Бог да ви благослови. Ами, да завършим. Ако има някой нещо да каже, да допълни, имате думата. Да предложи, да се молим. Аз исках да благодаря на Господа. Бях болна и благодаря на Бог, че съм добре и съм толкова. Слава на Бога, не те виждахме известно време. Слава на Бога. Сега, чухме нещо за сестра Ваня. Цецка, къде е? Дъщерята на сестра Ваня. Ето ме. Не. Да. Вили. Казвам и една сестра, тоя брат, където проповядва на Булина Ливада, как се... Димитър Иванов, казвам. Не, Димитър. Юри. Брат Юри. Юри, другия пълнички. Брат Евгений е казал на една сестра и аз много се интересувах какво стана с дъщеря е починал. И дъщеря е починала. А този пастир Благо жив ли е? А, не знам. Да. На Булина Ливада има един пастир, който беше болен от рак. И се молихме. А? Молихме се за него. Да. Добре. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място, в град София, в цяла България Амин. И по целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. Действай! Значи, това е... Така мина ми мисъл, когато се моли за кръвта,
ония, които одобряват войната в Украина, кръвта им е на главите. Ония, които одобряват войната в Украина, кръвта им е върху главите им. Това чува.